Добро утро! Четвъртък, 3 октомври, 5.55. Аз съм Христина Христова, това е Симеон Иванов. Изглежда всичко е както трябва и където трябва. Тоест, време е деня да започне. Успешен ден от името на целия ни екип ви пожелаваме. А ние ще се погрижим да сте добре информирани, но и с добро настроение, надяваме се. Милена Минчева е редактор на ефира, а Албена Колчакова е продуцент. Ето как решихме да изглежда предаването днес. Вчера служебният премиер свика съвета за сигурността, а утре президентът свиква консултативния съвет за национална сигурност. И то за първи път от години. Причината е ескалацията на напрежението в Близкия изток. Няма пряка терористична заплаха за страната ни, това казва вътрешният министър. Важна информация. А последните новини са с размяна на закани и на ракети. Следим и коментираме и днес с преки свидетелски разкази от Израел и с коментара на Милен Кирамечиев, бивш заместник министър на външните работи. Той ще бъде тук в студиото. А само след минути едно включване от щатите на журналиста Константин Вълков, който има своите истории преди изборите там. Избори, които цял свят очакват и следят развоя. Всеки от своята перспектива. И нещо битово в потребителски план. Ще тръгнат ли цените на горивата нагоре заради войната в Близкия изток? Какви са сигналите на международните пазари и каква е ситуацията в страната сега? С погледи към следващите няколко месеца гостува ни Светослав Бенчев от Българската газова и петролна асоциация. Българинът е имотен човек, поне ако гледаме статистиката. Имотен балон, коренени традиции или хладно претегляне на възможностите за инвестиции към края на предаването, коментираме и това. И в анкетата ви питаме нещо подобно. В този дух, живеете в собствено жилище или живеете под наем? Така гласи нашия въпрос. Знаете как да се включите в нашата анкета с да или не на въпроса в собствено жилище ли живеете? А в Facebook страницата на Деня започва може да пишете и малко по-подробно как се е стигнал до едното или другото решение. Разбира се, да задавате въпроси. Как? Наследствено? Това е най-добрия вариант, ако ме питаш мен. Особено за децата е най-добрия вариант. Какви са новините по света и у нас? Акцентите е сега. Добро утро, Влади. Добро утро, пореден ден. Напрежението в Близкия изток, разбира се, е акцент. Тази нощ Израел нанесе масирани удари срещу Бейрут. Според ливанските власти са загинали най-малко петима души, а 11 са ранени. На този фон израелската армия съобщава, че при вчерашното нападение в сирийската столица Дамаск е ликвидиран зетят на убития миналия петък лидер на Хизбула, шейх Хасан Насрала. Тази и още новини след малко в първата емисия за деня. Владимира, благодарим ти. Следим с интерес на всеки кръгъл час. Какво ще бъде времето е друг актуален въпрос. Ева Кикерезова е тук, за да ни каже. Добро утро, Ева. И аз ще съм тази, която се развали купона. Нова валежна обстановка и захлаждане се очаква през почивните дни, но преди това и днес, в по-голямата част на страната и утре, ще бъде слънчево и все по-топло. А разбира се, подробности веднага след новините с Владимира Илиева. Добрите спортни новини сега трябва да са при Тереза, нали? Да речем. Добро утро и от мен. Поредното европредизвикателство пред Лудогорец предстои тази вечер. Разградчани се изправят срещу Виктория Пилзен в матч от Лига Европа. Успоредно с това ще си говорим и за изминалата нощ в Шампионска лига, където имаше много изненади, обрати и неочаквани резултати, но за всичко това около 6.30. И бурна радост, видя. Разбира се. Очакваме с нетърпение, Тереза. Благодарим ти. Добър или лош, така започва деня днес. Да направим така, че да е слънчев и прекрасен. Често това зависи от нас. През цялото време на вашия екран ще виждате QR-кода, който ще ви отведе в анкетата ни днес. Въпросът на деня е дали живеете в собствено жилище, уважаеми зрители. Това ще бъде тема в рубриката «Още нещо с Флора». Флора е направила една интересна статистика или по-скоро ще стъпи на такава в своя коментар. Малко по-късно в предаването ще имаме и разговор в студиото. Защото статистиката показва, че българите сме едни от най-имотните хора и в Европа, изобщо и на планетата. Драстични разлики с някои развити икономики. Например, дори с щатите, които също ще поставим на фокус малко по-късно и които така или иначе са във фокуса на вниманието покрай изборите. Гласувайте в анкетата, вижте какво още сме подготвили. Ескалацията на конфликта в Близкия изток. Говори Милен Кирамечиев. И още. Наживо за живота в Ливан и Израел. Очаква ли се скок на цените на горивата?
Анализ на Светослав Бечев от Българската газова и петролна асоциация. Да избягаш от Северна Корея. Студиото – разкази от първо лице. Прегледа на актуалното в международен план започва сега с нашия коментар. Най-важното от посвета и у нас впечатленията и всичко, което се случва в Близкия изток, което буди тревога до степента, че вчера имаше съвет за сигурността при премиера Димитър Главчев, а утре ще има консултативен съвет за национална сигурност. И тук си поставяме сериозно въпроса, защо точно сега. Години нямаше такъв съвет и много политици апелираха дали във връзка с войната в Украйна, дали с мигрантския натиск или с друга актуална тема да бъде свикан. И факта, че точно сега се свиква, може би ни кара да се питаме дали няма информация, която не стига до всички, дали наистина ситуацията не е по-изострена, отколкото си мислим, че е. Всъщност това решение на президента Румен Радев беше предшествано от такива призиви, именно да бъде свикан този консултативен съвет. Знам на момента той как отговаряше, заради политическата криза, в която страната ни в общи линии не може да излезе от една в друга. Заради доверие тук трябва също точно да бъдем така Съвсем коректни. Точно така, но вчера така доклади и проверки и информация по-скоро на служби и на министерството също беше споделена. Така че просто утре може би ще се гради още повече. Нека да погледнем какво всъщност става в Близкия изток, особено в последните часове. Следим тази обстановка, разбира се, и в новините. И днес в предаването също ще коментираме. Ще разчитаме и на свидетелски разкази на хора, които са били или са в Израел и в Ливан, защото това, което те виждат с очите си или пък чуват от свои близки познати, също е достатъчно красноречиво. След като близо 200 балистични ракети бяха изстреляни от Иран срещу Израел, напрежението в Близкия изток още повече се покачи. Тел Авив се закани, че ще отговори на Техеран за снощните ракети. Предишната вечер ракетни удари. А от иранска страна пък предупредиха, че ще отвърнат с още по-масирани такива. Жертви от израелска страна имаше след нападението, макар и в много по-малък брой спрямо броя на ракетите и очакваните разрушения. Виждате кадри на живо от това как някои от ракетите биват неутрализирани, така наречения железен купол. Опита за атака, не на живо, разбира се. Това са записи от онзи ден. За всеки случай, от железния купол е една от най-сложните системи за противовъздушна отбрана, която видимо се справя почти безотказно в такива ситуации. Израелските сили и Хизбола пък подвъртиха за директен сблъсък в Южен Ливан. Вече и това е факт. На този ден, на този фон чуваме поредни призиви за деескалация от западните лидери, но сякаш само до тук се стига, до това, което може да свърши риториката и политическото говорене. Очевидно, на място и на терен нещата изглеждат съвършено различни. За съжаление, точно така. Знаем, че тези призиви за деескалация на напрежението, за дипломатическа развръзка на това напрежение не се случиха така или иначе. Впрочем, сега в Израел се готвят и да посрещнат и нова година. И вчера това, което коментирахме, че може би ако има нещо добро в тази ситуация, беше момента на отговора на Иран да не се случва точно по време на тези тържества, тогава, когато и риска за повече жертви би бил доста по-голям. Сега пък са призивите Израел да не отговаря. Такива бяха и през април, когато международната общност ги призова да няма отговор. Една драстична разлика през април, че тогава бяха изстреляни ракети и дронове, сега бяха изстреляни предимно балистични ракети, за които пък иранската страна показа на живо как излиза от нейната страна. Ето и карта в момента на пътя на ракетите от иранска територия през Ирак. Ирак, които се явяват ключови съюзници в момента на Иран поради шиитското мнозинство там, и през територията на Йордания, право към целите в Йерусалим и Тел Авив, които за щастие са останали незасегнати. Разбира се, тази карта показва и онагледява и цялата ситуация в регионален план там. Това, което показахме, е, че в рамките на около половин часа всъщност 180 ирански ракети прелетяха последователно именно тези територии, които и ти маркира. Големият въпрос е, ще могат ли да бъдат спрени и уловени от така известната противоракетна отбрана на Тел Авив, даде своя отговор. Макар железния купол да успя да свали по-голяма част от ракетите, щети и жертви все пак
имаше. И вчера, когато говорихме за това, стана ясно, че хората все пак са подготвени там на място и веднага след като чуват сирените с предупреждение за такива атаки, се крият в бомбоубежища. Но да припомним, че имаше един терористичен акт с двама души, които бяха неутрализирани от силите на реда, но пък успяха да убият 8 души. На гара, ако не ме лъжа помета, се случи това. Така че има различни начини, за съжаление, да се сее ужас, страх, терор. Какво още предстои, ще се развият и в близките часове, вероятно, тези новини. Така че се надяваме все пак да има и по-положителна разръзка. Впрочем, Антонио Гутериш беше обявен за персона на грата в Израел. Малко изненадваща новина, може би пък подсказва и категоричността на властите там към всеки, независимо на каква позиция е той, който не осъди според тях достатъчно всичко това, което се случва срещу Израел. В случая повода е, че ООН и в лицето на Гутериш не са осъдили според израелската страна достатъчно остро иранското нападение, което е на практика почти безпрецедентно за втори път се случва след това от април. Важна подробност е, че все пак през годините Израел винаги са обвинявали ООН в пропалестински позиции. Не случайно има много резолюции, които критикуват Израел за тяхното отношение към палестинците в Газа, в Западния бряг, като казваме Западния бряг и особено популярните нелегални селища, заселването с израелски граждани в Западния бряг, което постепенно променя неговата демография, неговата география, разбира се. Така че това вече беше един остър, сериозен сигнал и жест от страна на Израел, който пък за пореден път поставя под въпрос дейността на ООН, но ще дойде ден, в който отново ООН ще бъде основата на световния мир, на мира в региона. Няма друга институция, на която да стъпим и която да бъде инфраструктура за каквото и да е споразумение мирно. Така че явно обаче това ще се случи в момент, в който Антонио Гутериш няма да бъде генерален секретар, сигурно. Ако префразирам това, което каза Любомир Кючуков, наш гост преди няколко дни тук, дали трябва да се реформира ООН? Да, трябва. Дали може сега да се реформира? Не, не може. Дали трябва да го има? Да, трябва да го има. В общи линии. И там нещата са в едни плаващи пясъци. Ще бъде достатъчно, ако просто ООН не последва съдбата на своя предшественик Лига на нациите. Това ще бъде напълно достатъчно за всички и за международната общност. Сега един много ключов аспект на това, което се случва в Близкия изток, е конкретния момент. С теб много често, Христина, в този момент на предаването говорим за така наречения на английски тайминг, за това как се възползват политическите лидери от фактора време. Всичко в момента се случва в последните седмици преди вота в Америка. Това е момент, в който американските дипломати и политици пипат с кадифени ръкавици всичко по света и много внимават да не засегнат по някакъв начин електоралните динамики в щатите. Нетаняху също се възползва от това, иранската страна се възползва, всички в регион имат своите предпочитания за кандидат президентска двойка в щатите и казвам всичко това, за да погледнем натам, да погледнем към Средните щати, защото в момента там е колегата журналист от Дарик Радио Константин Вълков и в снимки в едни прекрасни, изкусни репортажи ни показва как изглежда живота в Америка и наистина изглежда като по филмите, с тези гледки, с тези барове и ресторанти насред пътя, където се събират хора от местната общност, с лицата на нормалните, на средните американци, на трудещите се и работещите се, и работещите, извинявайте, в един проект, който са кръстили Фарго. Защо се казва Фарго? Предлагам той самия да ни разкаже. Да, надявам се, че вече го имаме на пряката линия. Ето го и самия него. Косио, здравей. Много се радвам, че сме заедно. Здравейте и съм признателен за поканата. Благодаря, че прие нашата покана. Точно така. Сега той си му маркира част от нещата, за които искаме и да ни разкажеш, а ти докато ни разказваш и нашите зрители ще виждат снимките, които публикуваш и в твоя Facebook профил. Каква е обстановката? Вече обратното броене до изборите започна. Как те се преживяват в момента от обикновения американец? Те се преживяват по много интересен начин. Аз се опитвам да отразявам изборите, доколкото това е възможно и доколкото може да бъде малко по-нестандартно и интересно. Вдъхновен от една реплика, която се казва «Октомврийска изненада». Тя не е нова, но веднъж преди 20-ти на години, ако не се лъжа, бях по време на изборите във Вашингтон и попаднах на това, на което всички и вие сте попадали. Знаете, когато има хиляди журналисти на едно място,
които отразяват едно и също нещо. И си дадох сметка, че може би няма нужда да бъдеш във Вашингтон по време на изборите, когато можеш да бъдеш на други места. На въпроса, защо се казва Фарго, съвсем случайно видях, че филма Фарго, не сериала Фарго, филма Фарго е сниман точно преди 30 години на едни места, които по някакъв начин за мен са истинската Америка. Те не са колебаещи се щати, но въпреки това издават истинските настроения в Америка. Става дума за Колорадо, за Небраска, за Южна Дакота, за Северна Дакота и за Миннесота. Извиня, къде се те намираме сега, като казваш това? Сега в момента съм точно в градчето Брейнард, където в Миннесота, където е сниман филма Фарго. И непрекъснато всеки ден се опитвам да се срещам с различни хора. Било то много рано на закуска в 6:30 сутрин, било то на обяд в някое крайпътно заведение, било то на бензиностанцията или малко по-късно вечер. И ги питам директно. Аз, как да кажа, нарушавам личното им пространство много бързо, за да има ефект на изненада. Ето днес, например, бях в едно крайпътно заведение в 3000-но градче, което беше много интересно, защото по колите спрени отвън беше абсолютно ясно, че всички ще гласуват за Доналд Тръмп. Но за разлика от преди 2 дни, когато в подобно заведение всички гласуващи вътре в заведението за Доналд Тръмп казваха, че не са впечатлени от неговия вице-президент, от Джей Ди Ванс, сега пък настроенията бяха различни. Те много харесваха Джей Ди Ванс от дебата преди ден и половина. Казаха, че се е представил отлично. Бяха категорични, че той по някакъв начин ще наклони везните в посока гласуване за Доналд Тръмп. Разбира се, всички се шегуват за това дали Джей Ди Ванс беше с очна линия на дебата или не беше. Дали Тим Уолс обърка на един или на два пъти, но това са все забавни моменти и детайли, които показват според мен истинската картина на Америка за това как те решават да гласуват един месец преди изборите. Надяваме се. А пък е много важно, защото ранното гласуване в щатите, за разлика от България, вече е факт. Хората могат да гласуват по пощата, могат да гласуват и на живо на определени места, което в България поради ред причини не съществува, но е една цивилизована стъпка за повишаване на избирателната активност. Надявам се, Константина, че в червените щати се дегизираш като местните, каубойска шапка, шарена риза, американско знаме отзад на пикапа. Но извън шегата, историята зад твоите снимки, какво показва, освен ежедневния живот, живота на хората по местата, които посещаваш, както каза и сини и червени щати? Показва много осезаемо, че всъщност тези червени щати не са изцяло червени, както и сините не са изцяло сини. Фарго, например, е един типичен град. Вътрешността, центъра на Фарго, където е студентската област, където са прогресивните млади хора, там са по-скоро настроени да гласуват за Камала Харис и го признават открито. Покрайнините, типичната пикап Америка, ако мога така да кажа, пък са настроени за Тръмп. Онова, което беше изненада за мен, се случи в едно малко градче, което се казваше Уотъртаун, в което мислих и да гласувам, т.е. да нощувам, прощавайте. Там един възрастен мъж обядваше в едно заведение и след като бях разпитал абсолютно всички наоколо за кого ще гласуват, отидох при него, той беше самотен на бара и той знаеше, че разпитвам за гласуващите и за предстоящите избори и ми каза директно, ами аз не гласувам. Бях много учуден и питах го, как така не гласуваш? Ми, ей, така не гласувам, оставил съм на другите да решават. Ами, те могат да изберат някого, който не ти харесва, казах му аз, но той каза, ами, когото и да изберат, аз така съм преценил. Бях позабравил тази история с влиянието на църквите, защото наистина църквата учи колко е важно да бъдем добри и примерни граждани, но по някаква причина не подкрепя гласуването. Попита го, не е ли важно да бъдат избирани добри и примерни граждани, но той каза, че пак повтори, не, нека останалите да решат. След това попаднах на още няколко такива и млади, и по-възрастни хора, които принадлежат към една или друга църква, които отказваха да гласуват при това категорично.
спираха ме и надълго и на широко ми обясняваха защо няма да го направят. Дори изваждаха като довод, че страните с тоталитарни режими, където има много висока избирателна активност, всъщност показва, че гласуването не е най-доброто решение. Тъй, че лашкането от ляво, надясно, навсякъде е много, много интересно и дори малките детайли променят цялата картина. Всъщност, Косо, казвайки това, някак може ти си точно човек и да направиш едно такова сравнение на американеца на предишните избори и сега. Има ли някаква промяна от тези хора, които видя преди няколко години и сега? И в нагласите, и в това, което търси, за което искат да гласуват? Мисля, че няма голяма промяна, защото освен президентските избори, на тези президентски избори на същата дата се гласува и за други неща. Когато гласуват за президент, те се вълнуват от три неща. Цената на бензина, на горивото, цената на храната и това дали имат сигурност. Тоест, средният американец се вълнува много от тези три неща. Не спомена външната политика и войните. Външната политика, макар че беше първи въпрос на дебата за вице-президенти, никъде не е основната тема на гласуващите, поне с тези хора, които аз говоря, а те никак не са малко. Също мога да кажа, че някои до някъде бяха разочаровани от начина, по който беше представен вторият въпрос на дебата, свързан с природните бедствия, защото там напреден акцент беше изваден на климатичната промяна, а хората, с които си говори, казаха, вижте, разбираме, че урагана Хелен е част от едни климатични промени, но за нас е важно как правителството ще реагира при природно бедствие, а не, че това е част от климатичните промени. Тоест, хората мислят много прагматично, ясно и конкретно. Да, следят външната политика, но много по-малко. И това не се е променило за последните 4 години по никакъв начин. Във връзка с това, което преди малко каза и въпроса на Христина, да отбележим, че все пак емпиричните данни показват, че американците не гласуват чак в такива големи размери. Не могат да се мерят с Германия или с Турция, например, но за сметка на това имат много повече избори от европейските демокрации, за местна власт, за Сенат, за Конгрес, много повече избори. Но в всички тези възможности и в това, което в момента са изправени, оплакват ли се американците вече от демокрацията? Оплакват ли се от липсата на избор в изборите? Оплакват се категорично. Всъщност, трябва да признаят, че може би 90% от тези, които твърдо заявиха, че ще гласуват за Тръмп, са изключително разочаровани от това, що за персона е Тръмп, и се надяват Джей Ди Ванс да бъде президент. Абсолютно откровено го казват, че ако Тръмп бъде избран, за тях е много важно да се случи така, колкото и черен хумор да е това, колкото и лошо да звучи, че следващият президент на щатите да бъде млад човек. Те съзнават, между другото, че това, което се случва в Америка, предвид разговор на политическата класа, начин по който се правят кампаниите, се отразява в някакъв случай, в смисъл и на случващото се в България. И много често ме питат дали политическите кандидати в България са такива, като в Щатите. Но да не забравяме, че те са, освен че гласуват за президент, те наистина гласуват за активни вътрешни свои политики. Примерно в Омаха, където бях преди 2 дни, на бюлетината им още 4-5 неща. Едното е дали да има платен отпуск по болест, другото е свързано с аборта, третото е свързано с марихуаната. Тук в момента, където съм, видях бюлетината, тя е много забавна. Например, на първо място от гласуващото е да се промени част от езика в Конституцията, тъй като езика според тях еволюира като език. И, например, малоумен, думата малоумен, трябва да се замени с хора с затруднено развитие. Глухоням трябва да се замени с хора с затруднения за слуха. Тоест, освен да избират между Тръмп и Харис, те се занимават и с свои вътрешни проблеми, било то промяна на езика, било то нещо свързано с платения болничен или с легализацията на марихуаната. А между другото, като изборяваш тези неща, как стоят пък нещата и с оръжията? Много често говорим за тези нападения, много говорим и за оръжейното лоби, което винаги се прокарва в американската политика. И защо тази тема поставя ли се на дневен ред или ни им е важна? Винаги се поставя тази тема, но мисля, че
до някъде разговорът там е изчерпан, хората са достигнали до някакво, за мен не цивилизовано решение, но за тях цивилизовано решение на този въпрос и не се повдига чак толкова много. Оръжейното лоби винаги ще е значимо. Имаше много размисли за това, защо след като 4 години по времето на Тръмп нямаше война, той не беше избран за още 4 години, дали причината за това не е оръжейното лоби, което не харесва да няма войни някъде. Но това са все спекулации. Разбира се, темата на лично ниво, тя си остава. Хората тук живеят без огради. Всяко едно малко гърче, което посещавам, било то 35 души, днес посетих едно такова с 35 души жители, или 3500 души, няма нито една ограда. Но всеки един съсед знае, че в момента, в който прекрачиш по нерегламентиран начин двора на съседа си, можеш да отнесеш един патрон. Косио, извинявай, само една скоба лична ми позволи. Добре, а те питат ли те, ти защо се интересуваш от тези американски избори? Един човек от България, толкова далеч, там се интересува, пита, журналист разказва, знаят ли нещо изобщо с хора, които ти срещаш за България и не има ли любопитна цялата тази история? Абсолютно нищо не знаят за България. Първа точка. Благодаря за искреността. На второ място, признателни са, че не съм в така наречените се колебаещи се щати и че не съм във Вашингтон, защото наистина е пълно с журналисти в колебаещите се щати, а там няма какво толкова да се научи, поне според мен. И на трето място им е интересно, че проявявам много жив интерес за това как решават за кого да гласуват, макар че всички ме увещават, че са решили за кого ще гласуват и нищо няма да промени мнението им, се опитват да чуят и моите така наречени европейски доводи за света, за това какво се случва и така нататък. В крайна сметка на по един много хубав стек, защото все пак да не забравяме, че това е един регион, който е популярен с отглеждането на добитък и всяко пътуване в този слабо населен регион, макар че става дума за 4-5 щата, е сблъскване с ранчо след ранчо. Така че политическия спор в един момент завършва просто с един много хубав стек. Напомни ми на един сериал Yellowstone, особено популярен в момента с тези разкази. Последен въпрос, Константине, на къде ще те отведат американските ветрове в следващите дни? Какво ще предстои в твоите репортажи? Първият голям град предстои и това е Минеаполис. Не защото Тим Уолс е от този щат от Миннесота, но мисля, че след толкова малки градчета е време за един голям град Минеаполис, който пък в някакъв смисъл и музикално е свързан с една легенда, с Принс. Много ти благодарим за това включване толкова рано сутринта. Наистина си струваше да обсъдим тези неща, пък на всички, които искат да се запознаят малко с този начин на живот, за който сега коментирахме, наистина им препоръчвам да посетят Facebook страницата на Константин Вълков, защото си струва да се видят репортажи, направени с вкус и много снимки, които сега нашите зрители видяха, но все пак той е фотограф, така че можем да си обясним защо са толкова хубави снимките му. Благодарим му още веднъж. Беше много, много любопитно да го видим. Добре, хайде да минем вече към спорта. Така да бъде. Терена и обрат се отличиха Ювентус срещу RB Лайпциг. Старата госпожа надделя с 3 на 2. Нещо, което може да зарадва всички фенове на италианския футбол, защото наистина направиха един страхотен двубой, с което темата за европейската вечер с нощи приключва, защото имаме такава днес. Какво но ти имаш още нещо да кажеш? Просто е много любопитно, наистина хубави матчове. Това, което е станало с Атлетико, е много учудващо. Наистина който е много изненадващ резултат, но и най-добрите грешат, както започнах и така с това успокоение за теб и за всички фенове на Реал Мадрид, не само за тези на Байер Мюнхен, на интродукцията към тези новини от Шампионската лига. Поглед и към нашия представител в европейските клубни турнири Лудогорец, които вече са в Чехия и тази вечер излизат за двубоя си срещу Виктория Пилзен. Започваме с едно видео от социалните мрежи, което орлите споделиха в своя официален акаунт.
Виждаме, че те тренират. След мъничко ще видим и в какво добро настроение се намират има. Дали продиктувано от свежата енергия, която вероятно новият наставник Игор Йовичович внася в редиците на разградчани. Виждаме, че проливен дъжд се излива върху тях, но това не ги спира да се забавляват по време на тренировъчното си занимание. Надяваме се да се забавляват до вечера и на терена и да запишат победа срещу Виктория Пилзен, тъй като миналата седмица не можаха да се похвалят с това и отстъпиха с 0 на 2 на Славия Прага. Във вчерашния ден всъщност те заминаха за Чехия, където малко по-рано всъщност преди заминаването си споделиха и това, на което се надяват, а именно то естествено е победа. Новина би било, ако не излизат за такава. Но го казаха така мъдро. Точка или три точки. Това очакват от двубоя си срещу Виктория Пилзен. Предлагам да видим какво още споделиха на заминаване орлите. Вторият тест за Лудогорец в Лига Европа отново е съперник от Чехия. На старта на турнира българският шампион загубил дома с 0 на 2 от Славия Прага. Всички двубои в Лига Европа са голямо предизвикателство. След победата над Ботев има добра атмосфера в отбора. Работихме много и вярвам, че сме подготвени за срещата с Виктория. Треньорът сподели и част от силните страни на съперника. Те са добър отбор. Физически са силни и печелят много единоборство във въздуха. Ние трябва да сме интензивни на терена. Без интензивност няма да имаме шанс да победим. Трябва да играем нашата игра, да сме концентрирани 90 минути и да изпълним нашия план за мача. Техническият директор на Лудогорец Козмин Моци заяви, че отборът трябва да е фокусиран само върху предстоящия матч заради новия формат на турнира Лига Европа. Трябва да си гледаш себе си, не можеш да гледаш другите резултати, другите отбори. Така че надяваме да се връщаме с точка или с точки от Пилзен. Срещата между Виктория Пилзен и Лудогорец е в четвъртък от 22 часа българско време. Толкова с футболните теми. Пожелаваме успех на българския представител в европейските клубни турнири и се надяваме да изпълнят целта си. Точка или три? Точка или три и така в оставащите след този май 6 мача още. Това е втори, нали така? Това е втори. И те играят в Лига Европа и те вече играят по 8 мача. Все са различни отбори. Да видим. Добре, че има европейски мачове. Та малко да гледа и българските отбори, Симеон. Да се запознае малко с тях. Иначе родното първенство още не ли не те привлича още? Без коментар. Следващият въпрос. Благодаря за въпроса. Следващият въпрос. Загряваме, уважаеми зрители, за дебата след 8 часа. Очевидно, тогава, когато тук ще имаме отново преди изборно студио, но за това по-късно. Да. И като говорим за размяна на искри и дебати словесни, такива ще си говорим за бокс, тъй като вчерашния ден бе белязан и от едно дългоочаквано събитие през конференцията на Кубарат Пулев и Махмуд Чар за предстоящият им двубой на 7 декември в София. Знаете, този тип събития винаги са съпътствани от пресконференции, кантари, закани. Много изобщо, тестостерон. Много тестостерон. Неща за така, да има зрелище за зрителя и за феновете на бокса. Размениха си реплики, разбира се, двамата, но демонстрираха и уважение един към друг. Нещо, което винаги е приятно да се види, дори в такъв спорт, който предполага малко по-остри закани, да го кажа така по-деликатно. Да, е особено това, което каза Махмуд Чар. Първо малко комплименти, малко подготвяше почвата, много добри изказвания и накрая типично за боксьорите, как ще го смаже, как ще го пребие и прочее. Но ако казваш, че зрелище е бил търсен ефект, ами постигнаха го. Добре ми се получи на двамата. Добре им се получи, елегантно може би им се получи с така леко забавно. Уважаеми зрители, моля за внимание. Винаги аз се представям. Рапира в момента Симеон, а Флора танцува. Ага, хайде. 3-4. Имаш предвид, че се случи в почивката, не че трябва да го правим в момента. Защо не? За утре ще загреем. Да, винаги така се измъкваш. Право, добре. Правилно. Аз всъщност но не можем така да... Да, без подготовка. Много съм разочарована. Днес съм дошла да ви говоря за домове, за това къде хората живеят в различните части на Европа и къде притежават общо взето повече собствени жилища, отколкото и какъв е процент всъщност на хората, които живеят под наем, какъв процент на хората, които притежават собствени жилища. Така ще видим и ще си направим една равносметка, за да може евентуално, аз все още съм в този период, в
който мога утре да си хвана шапката, да се казва, и да отида някъде в чужбина, да си преценя къде ми е най-изгодно. Всъщност, може би ти от известна ревност повдигаш тази тема, защото доколкото съм запознат от социалните мрежи, ти живееш под наем. Много ти се иска да имаш жилище явно. Колко хора на 24 имат своя апартамент, ти го казваш се едно с... А всъщност ти повдигаш темата, защото ти живееш под наем. Браво! Просто е пълно типично за нашите ширини, както изглежда от статистиката. Точно така, доста е нетипично. Аз не се изненадах, но в крайна сметка не очаквах, че толкова големи проценти от хората у нас, в сравнение с Европа, притежават собствени жилища. Да, винаги съм чувала за това нещо, но наистина сега, ако разгледаме в детайли статистиката, ще видите за какво става въпрос. Хайде да гледаме статистиката. Добре. Според глобалния индекс на собствеността на една международна консултантска компания, на всеки 1000 български граждани се падат колко собствени жилища? Вече видях статистиката, не искам да се правя на много знайко. Май бяха 668. 668, точно така. 668 от 1000, това ми звучи като доста. Всъщност малко над 4,3 милиона са жилищата у нас до края на миналата година. Близо 2/3, сега съм много зле с пропорциите, с процентите, ама огромна част от 668 от 1000. Да, близо 2/3 е точно така. Приблизително да. Да. Добре, правилно. Ох, сега като го направих на въпрос, хората ще ми изчислят колко точно е, за да го отбележа. Може да го запомниш така, 1/3 е 33,3%. Да. Респективно 666,6, тук ще бъдат 2/3. Да, точно така е. В крайна сметка, винаги в България сме имали една... Благодаря ти, Симо. Това е много важен пищов, между другото, сега за учениците. Една култура за купуване на жилища и по принцип това като че ли се предава и на новите поколения като ценност. Винаги се мисли, трябва да имаш апартамент, кола, може би, и това са неща, които ти осигуряват определен тип спокойствие. И много други предпоставки за цялостното житейско и професионално развитие, между другото. Да, обаче ако го сравните с някои от държавите, ето България, ще ви кажа над кои държави. Доста по-назад от нас са Германия, Белгия, Норвегия. Все държави, които са икономически по-развити, пък хората не притежават толкова много собствени жилища. Аз мисля, че е пак менталитетна разлика. Ние винаги искаме да притежаваме въпросното нещо, докато те като че ли малко по-склонни са да нямат собствено жилище, но да пътуват всеки месец до хикс дестинация, примерно. Факт, но тук можем много причини да намерим, както народопсихология, така и чисто обществено-политически, като например начинът по който са били организирани нещата през комунизма, това също оказва своето влияние върху собствеността на жилища. Точно така, защото не така много... стоят нещата с земята. Да, много хора са унаследили жилища, които са получили по времето на комунизма именно. И в момента те си живеят в тях или техните деца вече живеят в тях. Сега, продължаваме нататък, всъщност... Христина искаше да каже нещо. Така ми се струва. Не, от въздишките. Може да продължим нататък. Просто е важно да се каже, че като говорим за народопсихология, винаги за българина земята и дума е било ценност. И това да имаш своето си местенце. Абсолютно е така. Така че не е нещо зародено от комунизма. Просто правя тази вметка. Аз това ми е най-широкия хоризонт, до който... Да, обаче... Право на дуплика. Казвам само, че е развил допълнително това отношение, а не, че е първо причина. Христина. Чакал да го е развил допълнително. Тя не искаше да каже, че хвалиш нещо такова. Да, ще има корена промяна в много отношения там, защото хората трябва да бъдат извадени едва ли не от селото и да бъдат карани в панелките. Така че не знам точно кое развива и кое променя. Да оставим нашия спор. Да. По време на новините ще го развием с теб. Имаме два часа. На второ място всъщност са испанците и на трето място е Франция. В Испания сега ще ви спомена какви бяха резултатите. Те имат 559 собствени дома на всеки 1000 жилища. И във Франция са на трето място с 553 жилища на съответно на 1000 души. По принцип, аз проверих и процентите. В Испания около 70 до 75% ги дават. Именно хората, които
притежават собствено жилище по някои статистики. Сега обаче при тях е малко сложно, защото все пак, когато живееш в Испания, голям процент от населението, не бих казала, че голям процент, но малък процент от населението има и вили, ваканционни вили, които ги отдава и под наем. Там, особено по островите и по крайбрежната ивица, естествено, това е практика, така че имаш и такъв тип дейност, която се извършва. Нашия менталитет също в този смисъл се изнася очевидно и навън, защото какво? Хората, които са с възможности, гледат да си купят и някое друго жилище и в чужбина. Сега Барселона, да. Париж. Милано. Да. Така е, така е. Виена. Добре, това са трите държави, които са най-отгоре на класацията, но в крайна сметка нека да видим и тези, които са най-долу. Там, където не е толкова разпространено явно да закупиш собствено жилище. Най-долу поне на тази класация бяха Гърция, Израел и Великобритания, като това, как може да го коментираме? Аз мисля, че в крайна сметка в Атина с тяхната култура на опазване на абсолютно всяка старинна сграда, на едно камъче, което го видиш по улицата и да му придадеш 1200 години история и там нататък. Гърците просто, какво да кажа, смятат, че всичко си е тяхно, то света те са го създали и няма нужда да си купуваме жилище. Имат доводи за това. Това в кръга на шегата, разбира се. Имат доводи, то не случайно и на север техни съседи са усвоили същото мислене. Или съм до северо-запад. Но аз съм очуден малко за Гърция. Сега Атина конкретно е една част от Гърция в крайна сметка. Мислих, че имат по-голяма собственост. Тук говорим вече за държави, които няма голяма собственост. На 1000 души, да, точно така. Добре. Освен това, трябва да коментираме и Израел, и Великобритания. Сега тук не съм толкова очудена, макар че по принцип в всяка една държава, както ние говорихме, културата си е в различен тип. И това в никакъв случай не може да е атестат за развитието на една държава, съответно, или за това какъв процент от хората, как да кажа, могат да си позволят. Тук не става въпрос дали можеш да си позволиш собствено жилище, дали съответно притежаваш. И Великобритания, съответно, е на дъното на класацията. Сега, тези данни за какво ни говорят? Това дава голяма възможност за печалба от недвижими имоти. Всъщност цените на имотите у нас са нараснали, сега ще ви кажа с колко процента през изминалата година. Мисля, че беше 12%. Да, точно така. Което аз винаги, откакто съм била родена, по медиите се е водил един дебат за имотния балон, кога ще спука, кога трябва да купуваме, кога да продаваме и кога трябва да отидем под наем. Сега няма добро време, според мен. Винаги се появява нещо. Не знам. Така е, но имотен балон на практика няма. Пазар като пазар с своето предлагане и търсене. Така казват експертите, специалистите по темата и съм склонен да им вярвам, тъй като пазар като пазар, 50 000 евро гараж. Хайде, моля ти се. Даже гледах един на оборище за 75 000 евро. Супер. Между другото, аз има кое да го вземе. Да, извиня. Доколкото проучих в скандинавските страни как седят нещата за закупуване на имоти или дори за живот под наем, това, което имам като познанства също. Там не просто, че хората не искат да притежават жилище, то е и по-сложно като процедура, като процес, включително и за живота под наем в някои скандинавски държави ти трябва, за да се нанесеш в определен тип кооперация, която примерно е малко по-луксозна или има малко по-добри такива параметри такъв борд съвет, който съответно трябва да те одобри. В САЩ също имат такава практика, в Нью-Йорк поне със сигурност. Ето за това, като отидеш някъде се нанесеш, какво правиш първо? Сладки. Каниш съседите. Ма ти преди да се нанесеш, трябва да те одобрят. Ще ги да подкупиш предварително. Между другото, извън шегата, мисля, че това много се подценява. И когато се тръгнеш да си търсиш апартамент, било под наем, било пък особено пък, ако трябва да купуваш, много е важно да огледаш мястото, входа, дали е поддържан, неподдържан и така нататък. Това е първи сигнал и лампичка, дали се разбират хората в това място, където не са никак малко хората и всеки с характера си. И след това да поразпиташ, ако можеш малко повече за съседите. Защото те са ти най-близките хора. Звучат ми като съвети от опит, като патило. От патило. Аз просто веднага си харесах съседите и веднага си харесах мястото. После сладки.
Не си спомням дадохме сладки, но си спомням, че правихме ремонт естествено и направих така, че да изгърми бушон в входа и трябваше бързичко да запозная с всички, за да намеря един ключ. Да си минах по... Здравейте, аз съм новата съседка. Може ли един ключ за таблото долу? Така се случва по някои нещата. Имаш сигурно много такива истории. На мен всъщност това, което ми е интересно е, добре, отиваш, искаш да си закупиш апартамент или дори да се нанесеш под наем. Не ви ли звучи малко като комунизъм това да трябва съседите да те одобряват и такива неща? А, хора, ти всичко свързваш с комунизма. Ще кажа защо... Пазара е цар. Аз имам пазара право. Е цар, отивам, отивам да си купя каквото си искам, където си искам. Това са нормални микро-малки общности и на тяхната база се изграждат всички по-нататъчни нива и следващи нива в крайна сметка на обществото, така че аз доста приветствам това. Хубаво е... В Америка го има. Ако дойде сериен убиец, да, не е хубаво да се нанася. Хубаво именно да... на наркодилър и прочие, и прочие. Или просто такъв, който ще смущава реда. Аз просто много се притеснявам, защото като си влогър и малко има дискриминация от съседи много често. Те не обичат да се снима и такива неща. И аз съм сигурна, че ако се въведат такъв тип неща, ще или, съм ощетен. Или като им кажеш, здравейте, аз съм фора инфлуенсър, сами те просто тършват врата. Еми, именно, да, да. Така че не съм особен фен. Добре, че работиш и в БНТ. Мисля, че тук вече нещата стоят по по-различен това начин. Всъщност, като способства да заживея в апартамента, в който живея в момента. Защото казаха ми, ти всеки ден си по телевизията, ако нещо тук го изпотрошиш, пускаме сигнал в мен. Знаят къде да те намерят най-малкото и по кое време. Казахме ли всичко от статистиката и от данните? Всичко. Добре. Така че, може би, финални изречения за обзор на темата. Ами аз, тъй като съм много далеч от възрастта, в която ще мога да си закупя, предполагам, своя собствено жилище. Има кредити, бе, Флора, спокойно. Да. 30 години, какво му е? Какво толкова цял живот? За да, на 24 младост... години да изтеглиш такива пари, не ме, как да кажа, не ме касае толкова тази статистика, тъй като мога да си поживея под наем. В Германия моите приятели го правят и те. Да. Не е нещо толкова страшно, не го виждам като края на света, пък ако мога, пожелаваме ти го, пожелаваме ти го. Нека да ти се случи. Благодаря. Да. Звучи се едно, събираме социални помощи. Помогнете на Флора за найма. Така, благодарим ти много за темата. Ние ще я засегнем още веднъж в рамките на нашето предаване. Малко след 8.30 ще коментираме последните данни и статистика с коментара на експерти в темата. Останете с нас, следват новини. Благодарим ви, че избирате сутрешния блок. В този час започваме и с преките включвания разкази на нашите репортери към Варненския квартал Аспарухово, където се провежда специализирана полицейска акция срещу купуването на гласове и срещу битовата престъпност. Проверяват се заложни къщи, фирми за бързи кредити и други места, за които има данни, че се извършва търговия с гласове. Повече за акцията ще научим сега от репортера ни Петко Петков. Добро утро, Петко. Добро утро от Варненския квартал Аспарухо. Аз се намирам в неговата южна част. Мога да кажа, че буквално тази част от квартала е блокиран от полиция. На всички малки улички има контролно-пропускателни пунктове. Вече има и задържани. Сега до мен е главен инспектор Драгостин Тодоров от Варненската полиция. Той ще ни каже колко всъщност вече са задържаните. Добро утро на вас и на вашите зрители. От 00 часа на 3 октомври в рамките на национална специализирана полицейска операция за предотвратяване на данни за престъпления за купуване на гласове и търговия с вот за предотвратяване на престъпления срещу изборните права на гражданите се провежда специализирана полицейска операция, в рамките на която до този момент има задържани две лица. Продължава действията на територията на област Варна, които ще продължат до края на изборния ден, 27 октомври. Няма да бъдат допуснати никакви
няма да бъдат допуснати никакви нарушения и компромиси по отношение на лицата, които извършват подобен род престъпления. Казахте, че всъщност двамата задържани са по отношение на нарушаването на изборните права на гражданите. Има ли задържани и в останалата част от операцията, която се провежда вече, и какво точно наблюдавате? До този момент двамата задържани са за установени данни за търговия с гласове и продължават действията и в други населени места на територията на област Варна, територията обслужвана от областна дирекция на МВР Варна. В това отношение вие казахте, че всъщност тази акция ще продължи до буквално до изборния ден. В това отношение тази акция има ли информация за хора, които перманентно във всички избори, това е вече шести избор, се занимават с подобна престъпна дейност? Подобна информация се анализира и се предприемат мерки за така наречения корпоративен вот, пресичането, установяването, пресичането на тази дейност продължава и в самия изборен ден. Всъщност това е акция, която се провежда преди всички избори. Начертани са точни планове, по които полицията работи. Ние, разбира се, ще продължим да следим и през оставащите дни до изборите действията на полицията по отношение на действията срещу изборните права на гражданите, колеги. Такава ще е ситуацията очевидно не само в този регион, ако така съдим по заявките на МВР, че ще се бори, разбира се, и ще има особено внимание към купувачите на гласове в седмиците и дните преди изборите. Видяхте и наживо как бяха арестувани двама души. Как да ги наречем тези кадри, любопитни кадри или нещо друго, но... Да. Добре, поне видяхме, че нещо се случва. Сега ще видим докъде ще се развият нещата, защото много често след това пък присъдите знаем какви са, ако се стигне до изобщо някакви такива. Сега, нещо друго, което също е изключително, как да кажа, тревожно и не веднъж сме го показвали дори в социалните мрежи и е част и от вашите сигнали. Рухна част от тавана на един от най-натоварените подлези в Русе. За късмет няма пострадали. От години пешеходната зона свързва хиляди живеещи на два от големите квартала в града. Хората настояват за спешен ремонт. Обезопасено ли е мястото и как пресичат русенци в този момент, ще ни каже Пламенка Тонева. Пламенка, добро утро. Добро утро и от нас. Намираме се на булевард България в близост до подлеза на един от ходовете и изходите на подлеза, където се е случил този инцидент. Не сме вътре, за да ви покажем неговото състояние, тъй като е широк около метър и разминаването между двама души става изключително трудно. Но колегите подготвиха едно така покритие, с което може да видите неговото състояние. Оказва се, че истинско изпитание е да минем през него. Въпреки това, обаче, хората рискуват и избират по-безопасния начин да пресекат така натовареният булевард, който виждате и тук зад нас. Те настояват за разглеждане на алтернативни решения за връзка между двете платна, но нека да чуем какво още разказаха хората пред камерата и колегата Даниела Василева. Трябва да се махнат тия магазини, дето бяха, да се разшири както си беше преди, и ремонт, и осветление. Днеска има, да, за разлика от друг път. Сутрин, обед, вечер, то няма откъде да преминеш на другия тротуар. Само от тук. Особено зимно време просто е невъзможно да се използва. И зимата се заледява. Осветлението и хигиената. Това е основно. Явно те са лампи, някой ги краде, иначе светят. Поддържа се, ама не е редовно. Да запомисли за нещо друго, което е удобно за инвалиди, за майки с деца. Мали, те са с ключки деца, просто не е. Трябва да се помисли. Особено ако има един асансьор, ще е още по-добре. Случвало ми се и не един път да помагам на майки с колички, защото първо е стръмно, тъмно е, изключително мръсно и сутринта, но между другото много бързо са реагирали, беше съборена част от стената, от таваната. Нищо няма направено, какво да се прави. Стои си така от години.
До мен сега е Кристиян Вълчев, който е директор на дирекция Общинска и етажна собственост към Община Русе. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Вълчев, кажете ни защо се стигна до този инцидент и защо този подлез е в такова състояние? До този инцидент се стигна, тъй като Общината няма възможност пряко да въздейства на това съоръжение, тъй като е предмет на концесионен договор, който е сключен 2000-та година и предстои да бъде прекратен края на другата година. И Общината има ограничени възможности за въздействие върху това съоръжение. Какви мерки предприе Община Русе вчера след инцидента и какво ще се случи в следващата една година, докато той все още така има концесионер, който той трябва да се грижи за него? Мерките, които предприехме, бяха чрез почистване на съоръжението от Паркстрой, общинско предприятие Паркстрой, които 5-6 пъти тази година са почиствали съоръжението, два пъти са го мили. Отделно общинско предприятие Комунални дейности направи най-неотложните дейности, които бяха в прехващане на висящи кабели и очукване на тази мазилка, която е била подкожушена. Какво ще установи вашата проверка? Опасен ли е? Безопасно ли е да се преминава? Налага ли спешен извънреден ремонт? Тъй като ето и нашите зрители в момента виждат, че наистина от тук на ден минават хиляди хора. Точно така. Извършен е първичен оглед. Най-неотложните дейности, които застрашават живота и здравето на гражданите и гостите на град Русе, са извършени. Като и днес и последващите дни Общинско предприятие Комунални дейности ще предприемат действия по извършването на най-неотложните дейности, които да гарантират безопасността на гражданите. Гражданите предлагат и на това място да бъде изграден надлез. Доколко реална и постижима е тази идея? Изграждането на подобно съоръжение би следвало да се направи подробен анализ. Интересна е идеята, но наличието на контактна мрежа предполага по-голям анализ на ситуацията и при всички положения ще бъде обсъден и такъв вариант. Но идеята на Община Русе е, след като приключи концесионния договор, ние да обновим това важно съоръжение, което наистина да изглежда по един друг начин, който е да отговаря на всички изисквания. Има ли други подлези в подобно състояние и такива, които наистина се нуждаят от спешен ремонт? Съществуват подлези, които също са в не идеално състояние, но ние полагаме грижите те да бъдат почиствани, като мога да кажа, че Общинско предприятие Паркстрой редовно, един път в седмицата, почиства около 10 подлеза, общо 4 пъти в месеца, като се имият съответните съоръжения и правим всичко необходимо, така че все повече подлези да имат един вид, който удовлетворява всички гости и граждани на град Русе. Добре, благодаря ви за това включване. 23 са общо подлезите на територията на град Русе, като два от тях са затворени за експлоатация. Към вас, колеги. Очевидно, подлезите са проблем не само в София. Повече тук се концентрираме и ги поглеждаме. Благодаря на Пламенка за включването и с призив. Разбира се, там, където има проблеми и ги виждаме, да подаваме сигнал на институциите преди да се случи някое нещастие, а пък самите институции също да си вършат на време работата, защото е недопустимо тогава, когато са в толкова оживени места и толкова много хора преминават през тези места, да си в такова състояние. Ще отворим темата, свързана с войната в Близкия изток, уважаеми зрители. След малко с коментара на фактологията там, а сега с нещо друго, което пряко или косвено ни засяга или ще ни засега.
стигне. Ще говорим за цената на горивата. Едно от притесненията, разбира се, са, че те сега ще тръгнат отново нагоре заради този конфликт, който се разгаря там. Светослав Бенчев, председател на Българската газова и петролна асоциация, наш гост. Здравейте, господин Бенчев. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Добро утро и на зрителите на Националната телевизия. Има ли основания? Имат ли основания тези притеснения, свързани с цените, които ще скочат? Всичко зависи какво ще се случи в Близкия изток. Вчера цената на петрола тръгна и онзи ден нагоре. Достигна 76 долара вчера, но пък спадна до 75. Тоест, горе-долу риска е включен в тази цена. Но това е рискът, който е включен към цената в ситуацията в момента. Какво ще стане от тук насетне, вече трябва да следим. Най-големите притеснения на всички, разбира се, свързани с това Иран да не бъде засегнат и изобщо някой производител на петрол, да не бъде страна производителка на петрол, да не бъде засегната от тази война. Защото все пак Иран, това са около 4-4,5 милиона барела дневно, едно немалко количество за пазара. Каква пропорция от пазара? И, така, няколко процента са, но това в крайна сметка 4-5%, но това в крайна сметка никак не е малко. Знаете, че и за по-малко неща са се случвали проблеми. Емоционален е ефекта, често. Разбира се, и по-скоро рисков, и по-скоро всеки риск води до спекулации на пазара на суров петрол. Това е очевидно. Но аз лично се надявам да не се стигне до там. Аз съм го казал и преди във вашето студио. Аз смятам, че каквото и да се случва с цените на горивата, на петрола, по-скоро то ще се случи след изборите през ноември в Съединените щати. Но тогава предполагам, че ще се опитат тези цени да бъдат стабилизирани. Но нека да видим все пак. Ескалацията е сериозна. Вчера обаче нашия кореспондент в Щатите каза, че там има скок на цените. Вече се наблюдава в Щатите. Разбира се, сигурно. Там пазар е много по-чувствителен, отколкото в Европа. Но смятам, че ще бъдат взети мерки. Аз и преди предишните две седмици наблюдавах как все пак от американските стратегически резерви бяха отпуснати количества, които да гарантират и стабилизират цената. Хайде да направим тогава едно сравнение, въпреки че, как да кажа, ситуациите не са еднакви. Но знаем какво се случи след началото на войната в Украина с цените. Възможно ли са да се достигнат такива нива, каквито бяха тогава 2022? Рекордни. Тогава ситуацията беше малко друга, защото колкото и да беше малко по-неочаквана, сега с нещата Близкия изток вече се развиват от месеци насам. Но ако Ормузкият пролив, например, бъде затворен или наистина бъде засегната страна производителка, можем да видим високи стойности. Сега някои анализатори твърдят, че може да достигнем 100 долара за барел. Поне аз считам, че такива стойности са малко прекалени, но можем да видим 80-85 долара. Възможно. Колко е сега? В момента е 75 долара. Показва ли влияние следното? Знаем, че има желание за удари все по-дълбоко във вътрешността на Руската федерация и знаем, че доста често петролната инфраструктура е на прицел, макар и не рафинериите, а по-скоро складове за горива. В случай, че такива украински атаки зачестят, това би ли довело до чувствително нарастване на цените, без да забравяме, че Русия изнася, може би, по-голяма част към далечна Азия и към Индия. Разбира се, че възможно да, прав сте, Русия изнася наистина към други страни, но пък това в крайна сметка... През тях и към Европа, но за това по-малко се говори. Това е съвсем отделен въпрос, да, но става въпрос, че все пак това са количества, които са на пазара. Ако те изчезнат, те трябва да бъдат логично заместени от някъде и ще бъде наистина трудно в началото, но... Нека да видим. Аз не вярвам, че ще се стигне чак до такива някакви сериозни ценови шокове. Пак казвам, всичко зависи как ще развие ситуацията. Тя е много динамична. Тъй като преди малко споменахте изборите в Щатите, но ако погледнем към месеците до сега, имаше спад на цените като цяло на петрола и тогава причините бяха сочени като спад в търсенето, а пък и рецесията, която се наблюдава в Щатите. Сега не е ли твърде малък период пък да се обърне тази тенденция? Не е ли всичко въпрос на спекула? Разбира се, че има елемент на спекула. Аз го казах и преди малко. В крайна сметка брокерите на суров петрол търсят печалбата и напълно нормално при всеки риск той да бъде устойностен и съответно да бъде така устойностен. Но вижте, наистина има и други фактори, които пък казват, че цената на петрола не може да бъде толкова висока. Нито ситуацията в Европа, нито ситуацията в Китай е достатъчно добра. Търсенето не е достатъчно добро, което в крайна сметка балансира това, което се случва като риск. Затова именно смятам, че няма да видим някакви кардинално големи стойности на петрола, поне към следващите седмици, месец, месец и половина. С какво закъснение всички тези процеси дават своя резултат и своя ефект в нашата страна? Много зависи, разбира се. Първо, зависи колко време, разбира се, продължава покачването или понижаването на суровия петрол. Аз обикновено казвам и то е така. Между 10 и 14 дни, когато има един наистина постоянен тренд, той може да се усети на нашите бензиноколонки.
Понякога има 10 дни покачване, например, то не се отразява по никакъв начин, защото пазар е достатъчно еластичен, за да може да поеме тези флуктуации в цената на суровия петрол. През последните години, господин Бенчев, какво ли не се говореше, включително в телевизионните студия, за горивата, за цените на петрола? Първо, като апокалипсис се разглеждаше, така да се каже, прекъсването на енергийните взаимоотношения с Русия. След това прекъсването на доставките на руски петрол за рафинерията. И в крайна сметка какво стана? Нямаше кой знае какъв ефект, с изключение един период, в който наистина имаше сравнително високи стойности. Кой ни плашеше излишно? И в крайна сметка какви са вашите дълбоки изводи от всичко това? Дори ако искате, аз съм ви плашил излишно. Но в крайна сметка... Не го казахме ние. Не, наистина имаше причини за това нещо. Аз... Аз съм абсолютно убеден, че ако дерогацията за руски петрол беше спряна рязко в рамките на ден, седмица, дори месец, наистина щяхме да имаме проблеми. Факт, и с това също съм го казвал, че пък ако икономическата ситуация беше подходяща и тя беше подходяща, може и ние не усетихме никакво повишаване в цените на горивата. Важното е да има предвидимост. Сега, например, в края на годината изтича дерогацията за руски пропан-бутан. Тоест ние от 1 януари 2025-та няма да можем да използваме такъв продукт. Но ние го знаем и когато го знаем, ние сме подготвени за това нещо и съответно пазара няма да пострада по абсолютно никакъв начин. Най-важното нещо е да има наистина предвидимост в това, което ще се случва. Аз именно за това казах и се обърнах тогава към всички политици. Не правете резки движения, ще бъде зле за всички, нека не си създаваме сами проблеми и там е корене на всичко. Само да се хвана за пропан-бутана, означава ли това, че ще има покачване на цените? Не, именно за това казах, че когато нещата се планират, те ще протекат доста добре и доста плавно. Но най-добрият вариант за така едни реалистични цени на горивата е, разбира се, да има силна конкуренция на пазара и на бензиностанциите. Има ли такава? Я силната конкуренция всеки ден не виждам, като се движи из града. Виждате, че на всяка бензиностанция, всеки квартал, всяка верига, дори ако искате, цените на горивата са различни. В крайна сметка има за всеки вкус. Колко да са различни, господин Бенчев? Ами честно да ви кажа... Много често дори с движението нагоре и надолу съвпадат. О, не, напротив, има и разлика. Дори тук по Цариградско шосе мога да ви покажа две бензиностанции, където разликата в една верига в рамките на 7 стотинки, а между две вериги в рамките на 10 стотинки. Кварталите, между различните квартали на София, това е същото. На магистралата, разбира се, цените са по-високи за разлика от някои градове около нея. Това е конкуренцията в крайна сметка и така трябва да бъде. Да, питам ви и това и във връзка и с нещо, което говорихме и до момента, защото много хора казват, ами те сега са купили петрол на едни ниски цени, нямат основание веднага, защото е започнала войната или е ескалирала в Близкия изток, да кажат, ми сега ще вдигнем цените. И ние именно за това не ги вдигаме. Както виждате в момента цените на горивата са същите, каквито бяха преди няколко дни. Предполагам, ще останат още няколко дни така. Да, наистина на хората може да им се струва, че понякога нещата се случват по-бързо, но повярвайте, наистина за всяко това нещо, повишаване или понижаване, има чиста икономическа логика. То обикновено по-бързо се покачат, отколкото падат цените или греша. Това също да, и това е процес, който е описан и то е чисто икономически, но в крайна сметка разликите не са чак толкова големи. И аз ще го кажа отново, между тренда на цените на горивата в Европейския съюз, тяхното понижаване и покачване и това, което случва в България, кардинална разлика няма. Да, може да закъснеем с ден-два в едната или другата посока, но трендовете винаги са едни и същи. Калкулации на риска също в крайна сметка има в ценообразуването, но когато казахте за тенденциите в Европа, продължаваме ли да бъдем с едни от най-евтините горива тук на Балканите и в Европа? На Балканите със сигурност сме с най-ниските горива. Честно да ви кажа, миналата седмица гледах и статистиката, ние сме с най-ниските горива в Европейския съюз, цени на горивата и в Европейския съюз. Нещо, което ние винаги почти така сме били. Това е вярно както и за цените с такси, така и за тези без такси. Усмихвам се, защото точно в тази секунда си представям какво случва в Фейсбук страницата на деня започва. Винаги се това изречение казват, ама какви ги говорите? Това не е вярно или пък най-малкото сравнението е с заплатите тук веднага. Излиза, те какво имат? Тук няма никакъв спор и няма да споря с нито за вас, нито с зрителите. Аз съм съгласен, че заплатите наистина може би не отговарят на това, което като покупателна способност за отношение на горивата, но в крайна сметка пазар е това. То не зависи кой колко получава в една държава. Ние нищо не може да има направим. Сайт, на който много лесно може да бъде направено сравнение с всички цени в Европата, дори отделните компании, които продават у нас. Да, черно на бяло. Добре, да погледнем тогава по сезони, както се казва, и през зимата. Не веднъж и вие сте отбелязвали, че на много места дизелът се използва и за отопление и това го оскъпява. Така ли ще бъде и сега? По-скоро пропан-бутана ще бъде използван повече за отопление. Знаете, когато стана кризата с природния газ, някои от предприятията, някои парници, например, оранжери, преминаха на пропан-бутан, защото е по-евтин. Там може да има евентуално някаква флуктуация. По отношение на дизеловото гориво, по-скоро не, защото дори то да се използва за отопление, което все повече е рядкост.
пък потреблението за автомобили през зимата е по-ниско, така че нещата горе-долу се компенсират. Добре, нека финала нашия разговор да бъде към едно събитие. 25 години става вече вашата организацията, която вие сте председател. Та, днес ще бъде отбелязана по един начин, 9 часа с международна конференция. Какво ще отчетете към вашите партньори и колеги? Първо да кажа, четвърт век никак не е малко. Горди сме с това, че за 25 години сме единствената представителна организация на бранша. Няма да отчетем. По-скоро ще предложим какво да се случи от тук насетне, защото темата на нашата конференция е енергийния преход. Аз съм го казал и във вашето студио, не искам петролния бранш да има същата съдба като въглищните централи. Ние трябва да имаме яснота какво ще се случва от тук насетне, за да можем да бъдем готови. Следващите 5, 10, 15, 30, 50 години и да вървим със същия тренд като в Европейски съюз. И поради тази причина сме поканили колеги от петролните асоциации на Сърбия, Румъния и Гърция, за да кажа техния опит в енергийния преход и докъде те са, за да сравним с близките до нас. Както и сме поканени изпълнителния директор на Европейската петролна асоциация, госпожа Лиана Гута, както и изпълнителния директор на Европейската LPG асоциация, Liquid Gas Europe, госпожа Ева Лете, именно за да дискутираме тези въпроси. Разбира се, ще участват и евродепутати, и министри. Нека държавата да чуе какво се прави, нашите идеи, какво трябва да се прави, в крайна сметка да направим един план, който продължи да го изпълняват няколко правителства, надявам се, стабилни в следващите години, за да може енергийният преход, това винаги го казвам, да бъде социално приемлив. Тоест, той да не бъде ужасно скъп за хората, защото просто в противния случай той няма да се случи. А това наистина ще е проблем не само за нас, ще е проблем за цялото общество, защото в крайна сметка всички знаем на къде е пътя. Той е наистина към един енергиен преход, към друг тип горива и така нататък. Всички сме и потребители и го усещаме и по джоба с всяко едно решение. Разбира се, ще го кажа и тук, електромобилността не е единственият начин, по който може да се направи енергийния преход и ние ще обсъдим другите варианти, които също са важни, за да може да се постигне наистина нулева емисия от транспорта 2050 година. Благодарим ви много за този разговор. Благодаря ви. Пожелавам успех и с визия, и с ясни отговори. Ви очакваме отново и в нашето студио. И в крайна сметка, едва ли може да последва съдбата на въглищната енергетика, газовия и петролния сектор. И то със сигурност не е във всички части на света. Благодарим ви много, Светослав Бенчев. Продължаваме с международните теми след секунди. Ситуацията в Близкия изток, процесите, които доведоха до всичко това и очакванията ни за развитието на ситуацията, това коментираме в следващите минути. В студиото ни е дипломата и бивш заместник министър на външните работи, Милен Кирмечев. Здравейте, добре дошъл отново. Меси. Господин Кирмечев, преди да говорим с вас концептуално за нещата, предлагам да очертаем първо погледа там на място, в Израел и ситуацията в страната. Напряката на линия би трябвало да бъде заболекарът Ронен Декало. Добро утро. Надявам се, правилно произнесох името ви. Ако не, извинявайте. Директно към въпроса ни. И той е, нормализира ли се вече ситуацията в Израел и след атаката от страна на Иран, но и след атентатите в Тел Авив? Добро утро. Ако може да кажем, че е нормализирана. Да, нормализирана. Вид в нормализирано. Да, спокойно е. Днеска е нашата нова година, еврейската нова година. Празник. Честито, с най-добри пожелания. Честит празник. Благодаря. Притеснено е, да. Но е вид спокойно. Господин Декало, някакси историята, как да кажа, много бързо преминава през различни етапи. Ние с вас говорихме, впрочем, почти преди година, тогава, когато се случи онова нападение. И вие бяхте нашите очи и уши на място тогава. Припомням го за нашите зрители. Тогава, когато започна всичко с тази ескалация на напрежението. Как премина тази една година за вас? Много тъжна. Много тъжна. Още не може да го приемаме по никакъв начин. Още имаме 101 хора, които още са в Газа, които не знаем даже дали ще са живи или мъртви.
И е тъжна година, тъжна и сложна година, може да го кажем по други думи. Питам ви и заради последното развитие на нещата. Отговора от страна на Израел, пък отговор от страна на Иран. Как всичко това се коментира в момента от израелското общество? Достатъчна реакция на властите и на управляващите ли е? В момента сме, всички сме съединени, че тази операция в Ливан трябваше вече до... Според нас вече трябваше да бъде вече, т.е. да отдавна, защото ако не знам, ако зрителите знаят, но над 100 000 жители от северната част на Израел вече не са там. Всички градове по границите са пренасени в други зони. Така че цялата тази северна част на Израел са без жители. И е проблематично. Смятал такова състояние никаква държава не може да го приеме. Така че мислиме, че трябва да реагираме по този начин и реакцията е нужна. Така че сме всички съединени по този вид нашите хора да реагират по този начин. Нещо за финал. И нещо за финал да ви попитаме. Сега знаем колко тренирано израелското общество от създаването на държавата в постоянна заплаха за сигурността от недоброжелателни съседи. Има ли още достатъчно търпение в израелското общество да издържи да премине през офанзивата в Ливан и всичко, което евентуално следва след това? Има. Има и още как. Сме много съединени и много сме по това. И още очакваме да имаме някаква друга нашата атака към иранците, защото пак го казвам, никой няма да го разреши такава атака към цивилните. Никаква държава просто не може да го разбере. Просто такава нещо, такава атака от друга нормална атака, от друга държава и да мине по такъв начин. Така че ние очакваме Израел да реагира. И още как. Благодарим ви. Мисля, че това е много ценно за края на нашия разговор. Нека това да извлечем именно, че израелското общество е готово на всякакви предизвикателства и на това да отговори на всички заплахи за сигурността и съществуването на държавата. Добре, като сме тръгнали с свидетелските разкази, сега предлагам вече и с помощта на нашия репортер Борислава Алексова с още един, само че от другата страна на границата, и образно казано, а и практически, с наши сънародници, които, знаете, бяха евакуирани от Ливан. Се опитваме да ви срещаме във всеки един ден, за да чуем техния разказ за ужаса на войната. Боби, към теб. Добро утро. В следващите минути ще чуем свидетелския разказ на Татяна Славова Могдат, която беше евакуирана заедно с българите ни от Ливан в понеделник с правителствен полет. Добро утро. Добро утро. Вие живеете от дълги години. Да. Там, разкажете ни какво сте преживели през тези години в Ливан? Много неща преживяхме, защото през тези години аз отидах по времето на гражданската война в Ливан и преживях три израелски войни. Като първата не бях там в момента, но другите две, да, евакуирах се. Така че много неща сме преживели. Но това, което става сега, е нещо нечувано, тъй като с всеки етап се усъвършенстват оръдията за избиване на хора. За съжаление. И сега са много мощни бомбардировки. Ливан няма армия, няма още повече военновъздушни сили и съпротивителна някаква сила, нещо да се противи на тях. Района, в който живеехме ние последните 4 години, е спокоен, нямаше нищо, ние единствено чувахме. Но самолетите летяха над нас, специално се правят звуковите бариери, за да се създава паника в населението. Това също е жестоко, защото човек неволно целият трепериш.
минават тези самолети, не се виждат, даже и не се чуват толкова, колкото се чуват тнежите. И ти си казваш какво става. В кой град живеехте вие? В източните преградия на Бейрут. Там се намира в този район посолството нашето. Хазмие се казва района. В нощта на удара какво видяхте, какво чухте? В нощта на удара, когато големия взрив беше, то не беше нощ, то беше през деня взрива, трябва да ви кажа, че това започна като силни взривове, все едно се чуват, и обикновено такъв звук бяха звуковите бариери. И аз чакам една-две обикновено са. И тук продължиха 3-4 зданието се тресе. А ние сме сравнително все пак така. Не много далече, но пак. И аз реших, че 10, бяха 10 такива удара. Като канонада. Но много силни взривове. И аз реших, че е някъде около нашия район. И след това от посолството, там позната съпруга на служещ, и аз се обаждам, нали, и тя ми казва, това е в Дахие, там близо до летището. Аз бях изумена. Отивайки към летището, шофьора, който ни кара, той е от този район Дахия, и той само посочи, аз не успях да видя, защото все пак караме бързо, минаваме през райони, които показа само район. Ето тук, гъсто населен район, те казват, че са убили 40 членове на партията, високо поставени и така нататък. 6 блока, минимум 6 етажа, те си повечето 11 етажа. Те са този район и той е построен след 2006 година, нали? Заселен с хора. Може ли той да се изпразни от жителите в една минута, не знайно как, и израелците да пуснат бомбите? Колко загинали има, не може да се разбере. Кратера е огромен, защото те са били предназначени за подземията, затова и ние сме усетили този тътнеж и това като че ли се тресеше, то като земетресение, каже речи. Страшно, жестоко е. Жестоко. Очаквахте ли толкова голяма ескалация на напрежението? Честно казано, не. И мъжът ми, който е вече на възраст, 80-та година кара, и тъй като и вкъщи той чете, пише, това му е работата, и е влязъл в един ритъм на живот и на работа, изобщо нямаше намерение. И той до последно, даже аз вече се записах, защото в началото и аз нямах намерение. Ние цял живот насам-натам и бяхме решили край. Вече там, докато стигнем до някаква възраст, когато ще решаваме как, къде да отидем, как. И защото децата, сина ми е тук, дъщеря ми във Франция живее, нали, разделени сме и те не могат да. Но като стана така, аз виждам, че ескалира. Той тук няма нищо. Викам, няма нищо в момента. Нищо не се знае. И ние мислихме, че ще се ограничат някъде. Те не се ограничават. Те стигнаха в Бека до северната граница с Сирия. Не само на изток Сирия, а до север. Селото на мъжа ми е точно по този път от Баалбек до Хърмеле, северния град в Ливан. Така че не се знае, и най-важното, че след това няма да има възможност да се измъкнем. Летището се намира в района на Дахия. И в един момент то ще бъде затворено. Ако до сега не го бомбардират, нищо не гарантира, че няма и там да пуснат бомба и край. Имате ли приятели, познати българи, които решиха да не се евакуират? За българи специално не мога да кажа, защото аз след войната 2006-та не бях, до 10 години не бях ходила там. Внучка ми се роди, гледах нея и мъжа ми казваше се, като се пенсионирам, аз идвам и така нататък. И така че с българките прекъснах контакти. Тези, които аз познавам, те вече като се пенсионираха, си дойдоха. Там, които останаха и с които поддържах контакти, те се евакуираха. Така че има, 100 на 100 има. А от вашите приятели ливанците какво ви споделят? Каква е ситуацията в момента там? В целия Ливан, нали, е различна. Да кажем, имаме приятели, които живеят на север от Бейрут, там така наречените християнски райони, те са близо до Жбейл, Библус града. При тях все още нищо няма, нали, спокойно е.
Мъжът, между другото, на едната от тях е сириец от Алеп, от Хомс. Те живееха в Хомс с жена си. Като почна войната там, те дойдоха при другите си сестри в Ливан. Сега и тук. А нашите роднини на мъжа ми, те кой където може, разбрах, че едни са отишли най-напред в планината, мъчат се да намерят безопасност. Но в момента никъде не е безопасно. И затова нямахме желание да се евакуираме, защото неудобно. Час им възможност да избягам, а те остават там. Много благодаря. Изключително тежка ситуация за хората. Чухме и свидетелския разказ. Благодарим на Борислава Алексова и на Татяна Славова Могдат. Както преди малко споменахме, Милен Кирмечиев е в нашото студио. Господин Кирмечиев, вчера премиера свика съвета за сигурност, а утре държавният глава свиква консултативния съвет за национална сигурност за първи път от 2.5 години. Това всичко означава ли, че имаме качествено нова ситуация в региона? Защото през последната година доста пъти имаше изострено напрежение, дори след атаките през април месец, но има ли в момента индикации, има ли информация, която да сочи към това, че ще бъде по-сериозно този път? Да, за сигурност и трябваше според мен да бъдат свикани двата съвета, защото ситуацията много рязко може да се усложни, особено след последната атака на Иран срещу Израел. Първо по няколко направления. Много е вероятно, както каза и дамата, да има втора вълна от желаещи да напуснат български граждани или от смесени бракове, да искат да напуснат Ливан. Много е вероятно също, както също тя спомена, да има бомбардиране и на сгради около летището или самото летище, което означава, че ще трябва необходимо евакуация по море, което означава вече общо европейска организация и процедура за изваждане на всички европейски граждани от Ливан. Така че трябва да има координация и с европейските ни партньори. В допълнение, зависимост от това как ескалира напрежението между Израел и Иран, може да има желаещи и от Израел, и от Иран български граждани да напуснат двете страни. Също трябва да се организира и тяхната евакуация, ако има такава. И не на последно място, това настъпление на израелската армия води до два аспекта. Единият е увеличаването на бежанците, които започват да се движат от юг на север към турската граница. И второ, рязка дестабилизация на ситуацията в самия Ливан. Много е възможно Ливан да бъде изправен пред нова гражданска война, което означава вече огромен взрив на бежанците, изобщо катастрофа в региона. Така че България като първа страна входна в Европейския съюз и с ситуацията, която виждаме в момента, затваряне на границите в Германия, затваряне на границите в Австрия, Унгария, т.е. целият този път, по който тези бежанци биха минали, в момента се затварят тези граници. Това означава, че България трябва рязко да промени своята позиция и да знае, че от тук нататък много по-трудно ще могат да преминават тези бежанци до трябва на тяхната крайна точка, която приема на Германия. Много вероятно да бъдат връщани обратно, т.е. не трябва да има политика по справяне с евентуална бежанска вълна. И последно, че ако позволите, много се надявам този консултативен съвет при президента да не бъде обърнат в предизборна риторика, защото... Това бяха страховете да не се случва до този момент, както и доверието много се в политическите партии. Да, защото много е вероятно, вижда се вече, че и партиите започнаха да използват и тази ситуация за предизборните си цели. Много се надявам да останат професионални и да говорим за основните проблеми, за да се търсят и партийни послания. Това е и целта в крайна сметка, но само за да приключим тази тема, господин Кирмечиев, да припомня, че президента предупреди, че са възможни терористични атаки. Въобще воденето на войната тук има различни лица, за съжаление. Вчера вътрешния министър каза, че няма пряка заплаха за нашата страна и това е добрата новина. Все пак обаче всички виждат, че се засилва полицейското присъствие в някои ключови, на някои ключови места в София и в страната. В този ред на мисли, мислите ли, че сме достатъчно подготвени за реакция
и службите са достатъчно добре информирани за това или разчитаме на партньорски такива? Според мен това е обща комбинация между собствени усилия и партньорски, взаимоотношения с партньорските служби, защото при всички положения има спящи клетки на Хизбула и на други ислямистки организации, които са настроени изцяло антиизраелски. Така че наистина много е вероятно. Чухме при няколко дни в няколко европейски столици взривове до израелски посолства. Тоест, има вече раздвижване и вдигане напрежението в някои европейски страни. Така че, да, абсолютно е възможно да има активиране на тези спящи клетки и техните цели да бъдат израелски или еврейски обекти, училища, синагоги, бизнеси и така нататък. Така че, да, трябва да бъдем много на штрек, защото това в момента може би ще бъде отговора на Хамас. Те в момента, извинете, на Хизбула, те в момента наистина с пречупен гръбнак от унищожаването на цялото им ръководство, както виждате, дават много сериозен отпор и много е възможно с помощта на Иран да активира свои клетки не само между в Европа, в самия Израел, в други арабски държави, даже до Пакистан. Тоест, мрежата на тези клетки е много голяма. Пречупания гръбнак на Хизбула, господин Кирмечиев, може ли да пречупи и целият гръбнак на иранското влияние в региона? Сирия, Ирак, Хамас, долу до хутите чак. Пречупения гръбнак на Хизбула не означава неговото прекратяване на съществуването. Точно обратното, виждаме, че в момента израелската армия се сблъска с много сериозна съпротива на земя в Южен Ливан. Само да подчертая, че всъщност израелската армия се готви за това настъпление в Ливан от 18 години, от 2006 година. Те се подготвят, знаят къде са тунелите, знаят къде има вече определени клетки, където може да има съпротива, но пък и Хизбула се готви за това сражение от 18 години. Тоест виждаме, че даже и с унищожено ръководство, с прекъснати връзки и комуникации помежду си, Хизбула все пак оказа много сериозно съпротива. Тук вече въпрос е доколко Иран ще продължава да им помага. Няма как да спре, защото и атаката, която той направи с ракети, всъщност той беше потикнат от причината да не изглежда слаб като подкрепящ всички тези свои проксита, тъй като Израел в момента води война на три фронта. Продължава да води война с Хамас до освобождаването на заложниците, прекъсването им като съществуване, отвори втори фронт срещу Хизбула и продължава да обстрелва хутите, които също са проксита на Иран. В момента натиска върху Иран да отговори на цялата тази агресия много силен. Шиитските милиции, примерно в Ирак, ги призовават да се намесят, така че натиска върху Иран да засили своето подкрепа към тези нападнати техни проксита е много силен. Иран от едната страна ще видим какво още би предприел в краткосрочен аспект, но гледайки към Ливан и израелските действия, знаем, че когато една държава е провалена, каквато е в момента Ливан, тя става вакуум за различни терористични групировки и се получава в инкубатор на радикални движения. И може ли Израел в опита да реши своите проблеми на сигурността, всъщност да си създаде още по-неблагоприятен съсед на север? Разбира се, даже започнем от ивицата Газа, там всъщност, освен Хамас, има огромен брой други ислямистки организации, които са много по-радикални, отколкото Хамас за своята антиизраелска риторика. Всъщност, проблема в Ливан е това, че вече назряват все повече гласове и политически в страната против Хизбула, защото много политици в Ливан смятат, че Хизбула е причината за тяхното страдание в момента. Тези настроения всъщност се сблъскат пък с голямата подкрепа, която има Хизбула сред ливанците. И всъщност тази ескалация на напрежението между двете фракции може да доведе до нова гражданска война в Ливан. Това е много опасно, защото, както казах, Ливан в момента е финансово колабирала, страната е пред колапс. Това означава огромен беженски проблем, който ще започне да притиска на север границите и с Йордания, с Сирия, с Турция. Така че Ливан може да колабира всеки момент от вътрешните си проблеми, които има.
Много ви благодарим за този коментар. Всичко е в развитие и с тревога следим, разбира се, тези новини. А какво ще вземе политическото ръководство и управляващите в нашата страна като решение, предстои също да разберем. Благодаря ви много. Благодаря ви. Всъщност, този наш разговор дава основата и на следващия разказ, който сега ще видим от Борислава Алексова, защото понякога говорим за европроекти и финансиране просто като нещо, което трябва да се направи и сме поели ангажимент. За киберзащита и киберсигурност обаче, тогава, когато има толкова много заплахи, е повече от наложащо да се говори. Но България може да се наложи да връща европари, нещо повече, дори да плаща санкции, ако не изпълни един важен проект за киберзащита. Ангажиментът е поет в рамките на инициативата за квантова комуникация на Европейската комисия и трябва да бъде изпълнен до няколко месеца. До този момент обаче, вече повече от година, съфинансирането необходимо да бъде извършено от българска страна липсва. Вижте повече в репортажа на Борислава Алексова. Съвременният свят на хибридни войни, високи технологии и дигитализация, най-силното оръжие е информацията. А само за няколко секунди квантовите компютри могат да достъпят до нея. До данни, касащи националната или европейската сигурност, до личните ни данни или медицински документи. Абсолютно всички данни могат да бъдат достъпени, което означава, че в зависимост от страната, която извършва тази манипулация, тя може да направи каквото пожелае. И точно това е огромният риск и огромното предизвикателство пред нас в тия несигурни времена, където е възможно наличието на желание от много външни страни да проникнат в нашите системи и това да се случи. Съответно, това може да внесе хаос в енергийната, банковата система, могат да бъдат достъпени данни, които не биват да бъдат притежания на трети страни, включително свързани с националната сигурност. А единственият начин да се предпазят от подобни атаки системите ни е квантовата защита, която машини като Алис и Боб осигуряват. Те са част от бъдещата мрежа, която да изпълни няколко функции. Да осигури трасе за защита на ключовите държавни институции у нас, както и свързаност между тях. И трасе за връзка с Гърция. По този начин ще се предава криптирана информация между институциите в държавите членки на Европейския съюз. Тяхната задача е да генерират ключове, секретни ключове, като използват квантова технология. Приносът на тази технология е, че тя гарантира, че комуникациите, които се осъществяват чрез нея, не могат да бъдат разбити по никакъв начин. Те могат да бъдат блокирани, но не може да се случи ситуация, в която някой да подслушва и ние да не знаем. И това е много, много ценно. Ангажиментът за внедряването на тази технология е поет от всички държави членки на Европейския съюз и в отговор на войната в Украина. Към този момент България изпълнява всички задачи в срок и с финансиране само от страна на Европейската комисия, въпреки че по проекта е заложено съфинансиране и от националния бюджет. Евросредствата са в размер на 10 милиона лева, но за завършването на демонстрационната фаза на проекта са необходими още толкова от Министерството на финансите. Ние, за да можем да изградим тези трасета, на нас тези средства са ни необходими. Тъй като без тях ние до тук сме получили пари само от Европейския съюз, от Европейската комисия. С тези пари не можем да изпълним проекта така, както беше планиран. А това би било много неприятно, защото може да се окаже, че Европейската комисия да си поиска парите обратно. И ние така или иначе после ще бъдем задължени със собствени средства, с национални средства да изградим тази инфраструктура, за да можем въобще да комуникираме с Европейската комисия и с другите държави членки на Европейския съюз. Възможно ли да имаме и санкция? Възможно е да имаме и санкции. Предпочитам да не мисля за това. Надявам се, че няма да се стигне до там. Изоставането с квантовите комуникации крие и други рискове. След влизането в еврозоната, българските банки няма да могат да комуникират със своите европейски партньори. Проектът предвижда до края на годината трасетата да бъдат изградени, което означава, че средствата от българска страна трябва да се предоставят в най-кратки срокове, за да може фазата да бъде завършена. До този момент обаче реакция от страна на Финансовото министерство няма. От Министерски съвет пък отговориха за БНТ, че казусът се проверява, а информация се очаква на по-късен етап.
световния месец за борба с рака на гърдата. Безплатни профилактични прегледи през целия месец за всички жени в многопрофилната университетска болница за активно лечение Царица Йоана ИСУЛ. Повече за кампанията ще разберем от Върсен Такфурян. Върсен, добро утро. Добро утро, колеги. От вчера стартира кампанията тук в Университетската многопрофилна болница за активно лечение Царица Йоана ИСУЛ. През целия месец ще има безплатни прегледи за всички жени, които искат да се тестват. Като разбираме, вече графикът почти до края на месеца е запълнен, но повече за самата кампания, която тук се организира в Университетската многопрофилна болница, ще разберем от доктор Георги Върбанов, специалист по образна диагностика. Добро утро! Добро утро, здравейте! Разбрахме от вас самия в предварителният ни разговор, че вече почти часовете са изчерпани. Какъв е вашият призив за всички, които искат да запазят своя час? Призивът ми е все пак да опитат, тъй като ние реално всеки ден, от понеделник до петък, всеки следобед сме заделили часове. Има все още свободни по към края на месеца, в мисля последната седмица. Но въпреки това трябва да имат предвид и че личните лекари имат един специален профилактичен пакет, който е специално отделен за пациенти между 30 и 50 годишна възраст. През година, т.е. на всеки 2 години, те могат да издават направление в страни от свой лимит и всеки може да потърси такова изследване, когато има нужда от него. Колко важно е да правим такива изследвания и колко често е нужно да търсим лекарско съдействие за профилактика? Важно е да правим, тъй като това е най-често срещания карцином при жени в България и е водеща причина за онкологична смъртност. Стандартната профилактика е точно така през година. При нас се налага малко по-различен стандарт. Всяка година да се правят ехографиите, особено при по-младите жени, под 40 годишна възраст. Също така важно е това да се прави и при жените в по-напреднала над 40 годишна възраст, но когато те имат малко по-висока, така наречена жлезна плътност, плътност на паренхима на жлезата, тогава ехографията има доста по-висока чувствителност, отколкото мамографията, която е стандартният метод. Точно това ще да ви попитам. Каква е разликата между мамография и ехомамография? Мамографията е рентгеново изследване, което в световен план е стандарта за скрининг и обикновено се провежда над 40 или над 45 годишна възраст. Тогава стартира програмата. Но има определени случаи, които далеч не са малко, в които мамографията има по-ниска чувствителност и тогава търсим алтернативни варианти. Това са основно тези жени с по-плътните структури на жлезата. Тук вариантите са ехография и магнитен резонанс, който по-скоро се заделя за хората, които имат генетична предразположеност, т.е. много по-висок риск. Каква е възрастовата граница, най-вече долната граница? От колко годишни жените трябва да започнат да правят такива прегледи? Защото през годините сме чували различни мнения на специалисти, някои над 30, други под 30. Стандартно, и здравната каса по този начин го е подала, от 30 годишна възраст нагоре. Но за съжаление, откриваме доста по-често пациенти между 20 и 30 годишна възраст, които заболяват от такъв карцином. Не искам да звучи страшно, но е важно поне личен преглед всеки да прави вкъщи, приблизително веднъж месечно. Всяка жена да просто да проверява за един вид за свое успокоение, ако открие някаква промяна в структурата, да потърси помощ. Точно това щях да ви попитам. Какви са симптомите, първоначалните симптоми на рака на гърдата и как една жена може това да бъде нейният индикатор в домашни условия? Симптомите, които се могат да се проявят и лесно да се открият, за съжаление са доста късни. Възможно е те да се проявят сравнително рано, ако е на конкретни места самата формация, но имам това идеята на тези профилактични изследвания, защото ранните стадии на тези заболявания са на практика безсимптомни, нямат оплаквания, понякога и доста трудно се откриват и на клиничен преглед. Това пак важи за жените с по-висока плътност на паренхима на жлезата, ако по-трудно се напипват. Иначе притеснителните находки са така наречената бучка, уплътнение в гърдата, което е твърдо,
описва се като хрущална плътност. Колкото по-неподвижно спрямо останалата тъкан е, толкова по-притеснително е. Съответно, може да се усети дали има свързване с кожата, дали има подвижност спрямо кожата, промени различни в кожата, задебеляване, уточност, също и промени в самата мамила или ареолата. Как си обяснявате вие тази промяна в ръстът на заболели от рак на гърдата? Казвате вече и по-млади жени имат тези симптоми. Какви са основните причини? Като... Това е ваше лично мнение като специалист. Има много теории, за които аз не смея да задълбавам, тъй като не е моята сфера. Но също така страшно много пациенти се преглеждат профилактично в рамките на такива кампании като нашата и в рамките на профилактични кампании към големи фирми и организации, които си задължават служителите да участват. Тоест, ние преглеждаме повече пациенти и това ни дава шанс да открием повече такива заболявания. И на финала на нашия разговор ще ви помоля малко повече за тази кампания. Как може да си запишат часове, въпреки че са останали по-малък брой от първоначално пуснатите през вчерашния ден. Какво могат да направят всички желаещи, които искат до края на месец октомври да посетят вашите безплатни прегледи? Нека да се обадят на телефоните, които са посочени в сайта. Там ще се свържат с технически сътрудник, който ще им обясни кога има свободни часове. Ако всичко е заето за дните, в които конкретният пациент има нужда да посети и няма възможност за друг ден, бихме ви записали телефонния номер, за да върнем обаждане, ако нещо се освободи. И все пак държа още веднъж да отбележа за личните лекари и за тяхната профилактична програма. Ако не успеете да се вредите, отново ще бъде безплатно, ако просто посетите мамолог чрез направление от личния лекар. Благодаря ви много. Да, наистина много са важни тези профилактични прегледи, които ежегодно трябва да ги правят всички жени. Както разбрахме, не е нужно да се чака период на кампания, в който да посетите такъв лекар и да направите ехомамография или мамография. Можете спокойно да отидете при вашият личен лекар, да вземете такова направление и да посетите специалист. Да, Бързено, сега просто даваме повод винаги в този месец на борба с рака на гърдата да припомним за това. Не само в ИСУЛ, и в други болници, не само в София се правят такива кампании, но те са само за едно голямо напомнение към всички ни. А сега следващата тема в предаването. Ние отворихме малко по-рано всъщност в нашия ефир с класацията, която ви представи на вас Флора, уважаеми зрители. Ще говорим за имотния пазар в страната. Много или малко имоти разполага всеки един от нас. Първо да ви представя нашите гости в студиото. Гергана Тенекиджиева, която е имотен консултант. Здравейте, добро утро. Добро утро. И икономиста Георги Вулджев. Здравейте. Добро утро. За вас... И за нас. Нека да видим резултатите в нашата анкета, времените такива. Питаме днес нашите зрители в собствено жилище или живеят. Един внушаващ процент, 82% отговарят с да, собствено жилище. Сега тук не уточнихме, разбира се, напълно свободно оставихме и в коментарите във Facebook трактовката на този въпрос, дали с семейство, с майка, баща или закупено жилище и така нататък. Вашите наблюдения какви са? Повече се предпочита да се купува жилище или да се отиде и под наем? Всъщност, покупката на жилище е естествения ход на един човешки живот. Когато се развива, те започват да мислят за това как да се отделят и в първия си момент се отделят под наем и след това много бързо започват да мислят за покупка. Защо започват да мислят бързо за покупка? Особено последните 10 години, мога да кажа, защото лихвените проценти на ипотечните кредити са изключително ниски и това дава възможност, ако имаш някакви спестени средства, да плащаш толкова, колкото плащаш и под наем. Така че това е първата причина, която хората правят. И втората, разбира се, е народопсихология. Ние предпочитаме да живеем в собствено жилище, да изпратим децата си да учат в друг град, в който сме им осигурили собствено жилище. Не бива обаче да продължава да бъдат толкова ниски лихвените проценти. Това много пъти сме коментирали, включително с вас, господин Вулджи, в нашето студио и се очаква известно охладняване на пазара, ако мога да използвам този жаргон. Сега въпросът е това ще промени ли качествено динамиката и тук все пак май трябва винаги да разделяме София от страната. Много по-различен е имотния пазар тук. Да, със сигурност София е по-специфичен случай. То се личи въобще и по начина, по който се сключват сделки. В София като цяло кредитирането
има и по-голяма роля при всички ипотечни сделки, поне това, което имаме като информация за предходните години. В останалата част от страната много по-често се правят сделки въобще без кредити, докато в София едни около две трети от сделките поне предходни години случват с кредити, а сега с оглед на това, че ръста на кредитирането, жилищното кредитиране конкретно, продължи да се ускорява през тази година и достигна нива исторически рекорди на практика в ерата на демокрацията. Това сочи, че най-вероятно дела на сделките, които случват с кредит, продължава да се увеличава и според мен със сигурност, както и вие споменахте, що се касае кредитирането, там има едно много нереалистично надуване и банките до сега, той затова и БНБ преди няколко седмици введе мерки ограничаващи. Банките до сега, според мен, бяха невнимателни. Там статистиката на БНБ показваше, че 22% от отпуснатите жилищни кредити, разходите по тяхното обслужване са 50% или повече от месечния доход, което е, нали, много финансово опасно при толкова ниски лихви, защото дори леко покачване в лихвите веднага прави почти всички тези хора неплатежоспособни. Така че, според мен, със сигурност в сферата на кредитирането имаме балон, вече и който има опасност да се пренесе в сериозен мащаб и при самите цени на имотите. Как? Ще се пренесе ли наистина? Виждате ли вече такава тенденция? Защото отскоро наистина това от решение на БНБ. Аз мога да кажа обаче, не е точно така. Това, което категорично виждаме в цифрите е, че доходите и спестяванията на българите нарастват много по-бързо, отколкото нараства нашата задлъжнялост. Това означава, че голяма част от населението успява да покрие ипотечните кредити, които тегли в много по-кратък период от този, в който ги е получил. Това, което ние категорично наблюдаваме, е, че всъщност основният продавач в момента на пазара е този, който излиза от инвестиция. Купувал е инвестиционно имот в един град, ваканционен имот или в София в строеж. Сградата се е построила и в момента продават. Периоди, в които усещаме трудност, масовия продавач продава по някаква трудност. В момента ние нямаме такива наблюдения в никакъв случай. Това, което мога да кажа за рамките и рамката на БНБ, е, че всъщност тя облече основните параметри на масовата банка. Тоест, ние винаги сме се целяли в това да получават нашите клиенти 85% максимално кредитиране, да не теглят кредити за повече от 30 години. Всъщност имаше само две банки, които даваха по-голяма възможност от това. И всъщност банките и БНБ облече това, което се случва в масовия пазар. Не мога да кажа, че вкара някаква много сериозна рамка или някакво много сериозно стягане, което би се отразило по някакъв начин на купувачите на пазара. По-скоро с говоренето, вече две години си говорим за увеличаване на лихвения процент, той така и не е дошъл, ако е дошъл с много така минимални темпове, се оттеглят от пазара онези, които нямат никакви спестявания, които всъщност биват застрашени, ако имаме и леко покачване на лихвения процент в ежемесечните си разходи. Всъщност то кредитирането засяга и самите инвеститори, защото немалка част също разчитат на банките да започнат строеж. А пък имаше и през годините такива фалити, не успяват до край да се случат нещата. Тогава пък горят онези, които са си купили такъв имот на зелено. Каква е тенденцията на пазара в момента? Можете ли да кажете икономически как стоят нещата? От инвестиционна гледна точка, нали, стига по принцип да продължава този растеж, който виждаме. Няма да има някакви фалити на строители или нещо подобно, но това е много голямо ако. Аз като цяло съм съгласен с анализа на настоящата ситуация. Да, до момента няма никакви проблеми. Ситуацията изглежда добре, доходите растат наистина много бързо. Те средните заплати в София за едни 5 години се качиха с 50%. Обаче не трябва да мислим, че понеже до сега нещата са вървели по този начин, ще продължи това завинаги. Сега според мен от всякаква рационална икономическа гледна точка някак да сметаме, че толкова ниски лихви могат завинаги да останат. Лихва, която е на практика по-ниска от инфлацията, т.е. банката ти дава пари, за да е малко или много. Имахме такава ситуация за някакъв период от време. Сега вече се уравниха нещата, като падна инфлацията горе-долу. Обаче не може да очакваме това да продължи завинаги. В един момент ще се стигне някакъв предел. И затова трябва да се внимава. По отношение на
огромният дял от това, което спомена госпожата, е, че повечето от хората, които продават в момента имоти, са инвеститори, които излизат от своите инвестиции. Това всъщност в такава ситуация, в която имаме рекордни ниски лихви, основния наплив към търсенето е по тази линия, е много опасно, защото те могат да се окажат много лесно при скок в лихвите, като се свие търсенето. Всички тези инвеститори, които са инвестирали пари, те ще са на загуба. Оттам това ще се отрази вече и върху строителите. Тоест, много бързо може да колабира един цял много голям сектор от икономиката при по-съществено покачване в лихвите. И под по-съществено както? Говорим за, в случая дори за 1-2%. Защото това за критериите на банките, че просто са били облечени, най-ключовото е съотношението на разходите по обслужване към кредита, на кредита към дохода. И там, при, както казах, 22% по данни на БНБ бяха 50% или повече, при други 22% приблизително бяха над 40%. Това също е много висока стойност. 40-50% от месечния ти доход да отива за обслужване на кредит при толкова ниски лихви. Те ако просто от 2,5% станат 4%, това е огромен проблем. Дори да не е в малък период от време, както вие и вашите колеги сте споменавали, ниските лихви са благодарение на високата ликвидност на банките у нас, но това ни прави голямо изключение дори на световния финансов пазар, не пазарна ситуация. Сега, тъй като споменахте няколко пъти това, че се продава предимно имот, който преди това е бил инвестиция, дали на зелено или не, но това създава един друг парадокс в София и в големите градове. Много ново строителство с по-високи темпове от реновирането на старото и много празни жилища. В София сме гледали статистики за една четвърт празни имоти. Сега това не изкривява ли пазара и не променя ли и за вас ситуацията, госпожо Тенекиджиева? За вашия сектор има предвид. Към дадения момент не мога да кажа, че го изкривява, защото пак казвам, това е психология. Ние имаме много диверсифицирани имоти в България. Още с настъпването на COVID, голяма част от българите започнаха да инвестират в така наречените ваканционни имоти или втори дом. Те могат да излизат от инвестиция в този тип имот. Нали? Ние не говорим само за това, че са си купили в града, в който живеят, или са си купили в 4-5 големи града на България или в София. Това би било един бъдещ проблем, защото истината е, че ние не можем да кажем какво ще се случи в момента, в който тези тъмни прозорци излязат на пазара. Това означава, че най-вероятно ще имаме два пъти повече предлагане от търсенето. Ако се запази търсенето към този момент, ако се запазят лихвените проценти, ликвидността на банките и тяхната мотивация да финансират, не можем да кажем. Най-вероятно тогава ще има един много сериозен проблем на пазара. Но истината е, че желанието на купувачите да инвестират в ново строителство не идва толкова от инвестиционната гледна точка. Ние наблюдаваме вече последните година, бих казала втора, че голяма част от потребителите на този пазар искат нещо, което да им е ново, в което никой да не е живял. И на всяка цена ли обаче? Защото за цени винаги става дума в този разговор. Колко могат още да се покачат цените на жилищата? Например, взимаме винаги София, защото тук някакси са хрестоматийни примерите. Говорихме малко по-рано. Ами такъв е пазара, но виждаме колко някакви... Колкото е търсене. Защото колегата каза, че всъщност имотите тук в последните години са масово с кредит. Това, което ние наблюдаваме, е най-голям процент на дела на сделките с кредите през последната година, тази, настоящата, и то е 60%. Във всички останали градове е около 50%, с изключение на Варна. Във Варна има изключително много собствени средства и ако там няма толкова много ипотечно кредитиране, по-скоро добавката за жилищата се случва с потребителски кредити. Колко върви един двустан апартамент в широк център в София в момента? Много относително, защото хората много обичат да питат за средна цена по принцип, но търсенето е около 150 000. Кой е най-скъпия квартал? Чакай малко. Сега дай да направим класация. Най-скъпия квартал кой е? Ами това обикновено е Докторска. Най-евтиния? Тук е трудно да кажа. Това са кварталите, които по принцип не се търсят. Това са най-евтините. Ето търсене. Много важен въпрос към вас, господин Вълджев, защото много хора, недоволни от масовото застрояване, постоянно казват да се забрани мораториум, просто да се прекъсне това нещо, защото губим контрол върху развитието на градовете си. Сега, колко важно е строителството за икономиката ни?
ако се забрани строителството, проблема с цените, ако същите хора, които искат мораториум, се оплакват и от цените на имотите, да им кажа, че това не е добра идея да го предлагат, защото само ще се влоши другата ситуация. Сега, мораториум, според мен, това е изключително екстремна мярка. Въобще не трябва казано, дори да се обсъжда. Да се ограничи до голяма степен. Въпросът е колко е важно това строителство, колко задвижва различни сектори на економиката. Това е въпрос на цялостно градоустройство и това е нещо, което по принцип всеки град трябва да си го преценя сам по себе си и трябва да има подробен градоустройствен план за това как ще се развива града през следващите няколко десетилетия. Така че тук не е нещо, което може на национално ниво да се определи с един аршин. Що се касае София, това е нещо, което Столична община трябва да прецени, като трябва да отбележи, че има големи разлики по квартали. В някои квартали този проблем е много по-изострен, отколкото в други. Така че дори в рамките на София да се каже навсякъде трябва да има всеки квартал, всеки район да има едикакви си ограничения. Навероятно също не би било адекватно спрямо настоящите реалности. Така че това изисква подробен, конкретен анализ. Имотен и многоимотен, но на кредит. Такъв горе-долу четахме профила на масовия българин в момента. Така ли е? Ами аз не мога да кажа, че е така. Това, което забелязахме с покупките на втория дом, още от 2020 година, е там всъщност се слагаха спестяванията. И няма да крия, че 2020 година можеше да си купиш студио в близост до морето на цена по-ниска от гараж в София. Така че не мога да кажа, че са многоимотни на кредит, но да, ниския лихвен процент, тази евтина цена на парите, която е много по-ниска от инфлацията, която наблюдаваме въпреки спада през последната година, кара хората да се оглеждат и да обогатяват, защото това е разбиране отговор, на българите. Да. Блиц отговор, моля ви. Приемането на еврото ще промени ли пазара? Много кратко. Аз бих казала да до приемането на еврото. Това е много важно. В момента, в който знаем, докато изчистят парите от сивата економика, ли? Много пари ще се излият. Може да, аз ще кажа от другата страна, ако при приемането на еврото, както е много вероятно, се хармонизират нашите лихви с средните за еврозоната, това по-скоро ще даде отрицателен ефект върху пазара. Благодарим ви. Благодарим ви, че бяхте в студиото ни за ценния разговор, който проведохме. След новините в 9, то ще е една изненада от наша страна. След последния разговор, който проведохме в студиото, да видим как се разви гласуването в анкетата ни. Питаме ви дали живеете в собствено жилище. Само 1% се промениха на гласите, но разбира се, това не е нещо, което да се повлияе от иначе полезния разговор, който проведохме. Благодарим на всички участвали в гласуването. Припомняме, че това не е представителна извадка. Толкова по тази тема, защото ви предупредихме и по-рано, една изненада, една специална среща предстои сега в студиото. Да, за една среща, която е един път, който не се случва често, уважаеми зрители, ще ви разкажем. По времето на този разговор ще видите и едни кадри от трейлър на филм, който разказва за този път. Първо да ви представя гостите ни в студиото. И Со Йон и Но Джин Хе. Добро утро! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Много се радвам да ви посрещнем тук. Радваме се, че сте тук. Да благодарим и на човека, който ще прави възможен нашия разговор, преводача Хьон Джунг Парк, който също е при нас. Сега, аз казах на нашите зрители, че ще разкажем за един път. Но това е път на бягство и път на търсене на спасение. И това е вашата история и ще се радваме също да ни я разкажете. Откъде започна всичко? Госпожо Исо. Да.
Първо да кажа защо реших да избягам. Бях в армията 10 години, но заплатата беше много ниска, не можех да храня моето дете, което беше на 6 години. След като се приключих периода в армията, започнах и друга работа, дадена от държавата, но заплатата беше много ниска. 2000 вон на месец, което не мога да купя 1 кг рис. Синът ми умираше от глад, а аз нищо не можех да правя за него. Затова реших 2006 година да излизам от Северна Корея и отидох до Китай. Но брокера, който ме заведе до Китай, ме измами и ме продаде на един друг неженен китаец. И ме хванаха полицаите и ме върнаха до Северна Корея. Бях влезнал в затвора. 2008 година излезах от затвората, пак реших да избягам от Северна Корея и пристигнах до Южна Корея. Имате невероятна воля. Това със сигурност можем да го кажем. А какво стои зад вашата история? Как бихте я представили в накратко? Нашето семейство трябваше да решим дали да станем бегулци или да бъдем изгодени от нашето жилище и да живеем в къща по планините, под наблюдение, като затвора. Нямахме друго решение, за това, когато станах на 12, цялото семейство сме избягали от Северна Корея. Минахме по реката, пристигнахме до Китай, но нямаше никой, който да ни помага. Бяхме се изгубили по планините и по късмет намерихме една къща и влезахме там. Сега надявам се, че нашите зрители съвсем скоро ще могат да видят кадрите, за които аз споменах. Това е една документалистика, която разтърсва още с първия поглед, когато се видят тези кадри. Има ли други хора, които търсят също спасение? Минават по този труден път. Вие можете ли да им помогнете и на тях? Виждаме една такава история също в трейлера. Има много хора в Северна Корея, които са умират от глад, не само себе си, но и сина им не могат да хранят. Някъде 35 000 бегулци от Северна Корея пристигнаха в Южна Корея. Как мислите, знае ли света достатъчно за това, което се случва там и за начина, по който изглежда живота там? Северна Корея почти като затвора. Той е единствената държава, където не може интернет. Много хора не знаят живота в Северна Корея. Не знаят колко е опасно там, колко опасности има там. Там вече не се знае. Затова вече в Beyond Utopia показваме нашите истории. Утопия, да. Много силно заглавие също така. Ние тук разказваме. Вашата история всъщност е като сюжет на филм наистина. И хората не могат да си представят, че там това е начин на живот. И това е нещо, което се случва ежедневно на някои хора. Какво и поддържате ли, продължавате ли, можете ли да поддържате някаква връзка с ваши близки, семейство, роднини? Имате ли там? Те си най-о. Примерно вече чичо ми още е в Северна Корея. Вече нашите родители всички се притесняват за него. Преди малко успяхме да се контактуваме с него и се говорихме с него. Но наистина много беше отслабнал. Има много трудност в икономията. Наистина много ни стана тъга. Госпожо Но Джин Хе, за какво мечтаете в момента? И считате ли, че вече най-трудното е зад гърба ви? Още съм само на 17. Още не съм решила точно какво трябва да правя. Още търся моята мечта.
Сега пробвам на всякакви неща, всички дейности, което желая на вас. Аз и мои приятели, имам много приятели в Северна Корея. Ще искам да имате повече интерес в живота на Северна Корея. Съжалявам за сълзите, които предизвикахме, но те са напълно нормални, когато говорим за всичко това и разбирам болката, която все още носите в себе си. И ви благодаря за този разказ, за тази искреност. Най-доброто предстои. Толкова сте млада. И се надявам на този нов живот и това ново начало да имате много други млади хора в Северна Корея. Извън нея по-скоро. Благодаря ви. Такива реакции ли срещате, когато разказвате за това и сега и покрай филма? Той ползва всичките пари за армията и за бомбата. А вече хората и точно нямат пари за хранене. Всички хора в Северна Корея са в опасност, в беда, в глад. Това ние, вместо тях, вместо джервите, казваме всичките истории на Северна Корея. Северна Корея все пак е нашата майчина земя. И когато разкажем за нашата земя, за опасностите там, винаги не става така. И аз също трябваше да оставям сина ми в Северна Корея. Сина ми излиза и в документалния филм «Утопията». Той също беше отишъл до Китай като мене, но оттам хванаха полицаите и се върна в Северна Корея. Сега е в затвора. Имаше много мъчения към него и когато си мисля за него, всеки ден ми става много тъжно. Искам да се срещна с него. Всеки ден се моля да мога да се срещна с него. Вече дойдох тук, за да всички от вас да имате интерес към Северна Корея. Госпожо Исойон, какво е краткото послание на филма на Beyond Utopia? Beyond Utopia е така, отън готър бара, ако ще пишем го гайо. Beyond Utopia е утопия, казваме сами, хората в Северна Корея вярват, че Северна Корея е утопия, защото няма никаква информация извън Северна Корея. Много хора се изгубиха правата на човека. Също има и историята на семейството на Но Джин Хе. Само заради един диктатор нямаха никаква свобода. Затова заедно с цялото семейство, с 80-годишна баба, избяга до Северна Корея. Там се разказва как пристигам до Южна Корея. Също се разказва за историята, как не можах да се спася сина ми. Това показваме от този филм, как през 21 век, как може в един свят, в една държава да се случи такива неща. Искам чрез този филм да се показва живота в Северна Корея. Госпожо Исойон, благодаря ви за това, което разказахте в нашия ефир. Като майка не мога да си представя болката, която изпитвате и в момента, говоряки за това. Много силно се надявам и пожелавам скоро да прегърнете сина си и да разказвате в бъдеще за хубавите неща, които ви предстоят. Пожелавам го и на вас. Следващите сълзи да са от щастие, да са от удовлетвореност, от един много по-светъл живот. Искрено ви го пожелаваме. Благодарим ви и се радвам още веднъж, че споделихте това с нас, както проекта, но че споделихте своите емоции, защото знаете, че те носят най-голямото послание и най-голямата възможна информация за тези неща. Знаете ли, ние често говорим за различни точки на света, конфликтите, които имат тях и така нататък, но за Северна Корея наистина се знае твърде малко. Затова и разказите като вашите са толкова ценни. И пътя, който вие сте преминали, е мотивация. 이번 주 금요일부터 우리
София документари Йонгазе, Кумьойлай. Вече петък и неделя в Cinema House излиза нашия документалния филм Отвъд утопията. Ще ви моля да имате повече интерес към него. Иначе чрез това ще мога по-бързо да се срещам с сина ми. Има много история за нашето семейство. Там много по-добре се разказва за опасностите в Северна Корея, което не може само със среща да се каже. Ще ви пожелая, мисля, чрез този филм да разберете за опасностите в Северна Корея. Благодаря ви много. Утопия, антиутопия или дистопия, или отвъд утопията. 100% будни е следващото в програмата на БНТ. Надя Стефане, трудно можем сега с високо настроение да предадем към вас, защото сме емоционално трогнати, да, засегнати, докоснати. Вие как сте? Чухме последните минути от вашия разговор. Разбира се, за мен лично това е голяма тема. Аз следя темата с Корея и въобще тези дистопични затворени общества. И може би в контекста на предстоящите избори е едно хубаво предупреждение. Какво може да се случи, когато много искаме всичко да се контролира и да изберем едната силна ръка, в кавичка го казвам, разбира се, която да ни управлява, но ние няма да се занимаваме с това в днешното предаване. Така ще се опитаме да посменим, може би, настроението. Ще си говорим с графа. Лично, в първо лице единствено число, ще си говорим за новата му песен «Един път на един милион». Точно така. И ще влезем в играта с Елизабет Кокушева и тенис приключенията за деца и родители. Това са само така, разбира се, отгоре-отгоре темите, които ни очакват днес. Има още много, почти цели 2 часа. Колеги, дайте го този ефир. Много ви благодарим. Останете, уважаеми зрители, са 100% будни, а за нас е чест да закрием днешното предаване в компанията на тези прекрасни, силни дами, от които можем само да черпим вдъхновение. И още веднъж им благодарим. До утре, 5.55. Довиждане.